Още повече не знаем. Молим с мелодията. Какво навечка? Помирен и помирен той. Скоро се върна. Нам да има тетиво самоуска. На нашия проектор беше гръмнала кружка тук. Невероятно. Така не мога. Такива песени тук сега, аз не съм не виждал. Thank you.
Амин. Господа ни благослови. Колко е важно да се учим така, че да бъде волята Твоя. И да бъдеш писател, казва, че човек с възпитана воля, покорена на Бога, създаващи децата. А човеци с собствена амбициозна воля, съсипват и разрушават цивилизацията. И ние представите да си дадем сметка, дали винаги казваме да бъде воля. Ето аз казвам, че понякога не мога да кажа какво си да бъде воля, че не се налага. Абе това е правилно. Нема какво да ми говориш. Ако можем да се научим Господи да бъде воля, да отстъпвам, да замълчим, тогава нещата Бог ги урежда. Ами, днес е по-специален ден, нали, казахме, ако има хора, които желаят да свидетелстват, защо са повярвали? Как са повярвали? За да може и други да се насърчават, защото вие моите свидетелства ги знаете, и ги повтарям сега, не знам дали ще ви бъде интересно, защо съм повярвал, но трябва да кажа, че много трудно съм повярвал. Аз всичко изпитвах, трябва да проверя, да се докажа, да видя, но то не е вярно. Когато ти се докаже, то става знание. Нека ще ни поздрави си. Ало. Здравей. Честито ли за Слово и Слово и на тебе? Но само на мене ли? Тук има цяла църква. Малко.
7-8-9 годишна, вече вкъщи имахме мустащи на Света Богородица, ми го палиш на такива празници, на Свети, на Рождество, на Възкресение, но не сме че, не съм че любима и не сме знали. Аз съм знаел какво начин на скрижене, не знам по зонаци и яйца, но пък на... Както сега хората знаят, че си сърби, не знам какво другите работи ги знаят. Много хубава за математиката, се стъпват някакъв страх за нея, защото тя беше малко лабилна, често боледуваше. И когато мама излизаше от къщи да върши някаква работа, аз на коне заставах и казах, мила майко горечки, върли ми мама жива и здрава. И така, това ми е било вярата, но съм се крила. Никой от моите близки не е знал, че аз се страхувам за нея и че се моля. А колко годишна си била? 8-9 годишна съм била, мама. Чувате ли? Чувате ли? Пастирите казват, децата не вярват. А родителите не вярват, децата вярват. Да, точно така. Ало, вярваш? Да. Чувате ли? Да. Вече порасна се проблем и така нататък. При едно заболяване, аз имах сенна премия, алергично заболяване и при поеха ми дестабилизация, ми караха алергените, които предполагаха, че от тях се създават тези визи и така нататък, за да открият кой алергена. И така при една инжекция аз получих нервно застройство. Танчето пришел, може да ме коригира, през сигналната кардия и така нататък, бързо помощ. Аз ще седна, да не те притеснявам. Добре, не притеснявате. И какво се случи? Случи се така, че когато моите колежки ме заведеха, много трудно ме заведеха, че бърха в лекарския кабинет, имаше там на улица. Това беше в тези години, 70-те години. Лекарите бях преди на несъобразителност и каза, всяка следваща реакция е по-силна и се стига до клинична смърт. Но аз съм в съзнание. Лошо ми е, но съм в съзнание. И аз много се оплаших от тези думи и си казах, аз повече сама, даже да здравея, не бих не мога да ходя, защото аз както казах, като излезе, като нека да съм муж, ми става лошо, умрене, да казах, че дъждам близки ми, но не беше много страшно да ходя сама. И така брат си скри, 18 години аз бях рок на този страх. На лошите си напусна работа от центъра на София и да отидат на военна рампа, примерно на той работеше в енергия ремонт и бяха сетели с работата. И така, с него отидах на работа, с него се връщах, децата ги пращах по работа, аз мога да отидам на чутижар, на магазин, но след на баня ни, къде без придружител. Но ходих да ми лято шум, ходих на врачките, на врачки не, но за кушум, ще гледам се ходя. След това започнах медицинска академия, 100 сеанса, ако искате вярвате, ако искате вярвате, 100 сеанса, хипноза. Лягаш на една кушетка, пускаш музика, хубава класическа музика и ти казват, ти си болен, ти си здрав, аз съм така, но аз никога не заспах. 3 години на наречен, 2 години на дъшет, накрая ще ги на банки, не съм ги смятала толкова път. Лекарства са шепи. Няма инсидон и ставите лекарства, така, така, така. И никаква полза, и никаква полза. Аз бях просто раз на сърце, чувствах, че се спасихме живота и всичко ми се е прави. Обаче, когато дойде, като е свободател, ще казвам, да почне да бъдат мисионери от Америка, моята настояние да вежда от НДК, на една служба. Тя беше ходила 3-4-5 и казва, че много, много хубаво и че тя също е докосна към Бог и че само там аз ще намеря изход. И тя ме доведе в НДК, с проповед, с преводачка, но словото отвърна да го слуша, но то беше толкова докосващо, толкова много хареса, че аз не съм знала, че ми така да видим, като може да яде си чета да видим неща, не съм знала. След това пяха песни и песните ми хареса. И тя ме попита, имам тук една от всички модели, искаш ли се помоля да бъде, да приемеш Господ Исус Христос и после ще ти кажа ми подробности. Ще е добра, аз искам. И се помолиха голяма група на момчета, младежи, по-възрастни за мен. И пета си трета предложба го казва, Господ на Христа Свят си Дух веднага, на първото ми отиване на Бога служение. Аз бях кръстен на Святи Дух. Започнах да говоря на физици и не знаех какво е това, тя по-късно ме доведе и ми обясни. И сега си какво са. Свърши го служението. Тя казва, трябва много нещо, че да заведа вкъщи и се връщам на пак център на София, защото си ги шия си нещо. Приемаше рачката и направя пробата. Аз казвам, не, ти нямаш да ме ходиш вкъщи и да се върши живея в надежда. Аз си отивам сама.
Но как се дивиш на нас? Сигурно да се чеш от другата страна. Да, сигурно съм чеш от другата страна. Качек си на 13 седмицата, тя следва някъде, и си спомня някъде, какво трябва да е. И си отиде до мен в гравата, аз се прибирам вкъщи. Нито погледвам на страна, да познат човек, нито си питам да казвам с мен лист, и си прибирам. Съпругът ми казва, къде е паралелета сега, къде е това? Казвам, тя следва, ти е в центъра, да ти свържа. Ама ти сама ли се връщаш? Ма казвам, сама се връщаш. Викам, браво, той ме да свърши, чудесно, да? И после тя ме заведе на хачилиза за църквата, на дърчето. Отначало ме приближаваше в неделите. После аз отидах с някоя жена, а пък тя реши ме да ме взима. Обаче в продължение на около 3 месеца, аз със всеки един ден става вече по-смела и по-смела. И си изхвърлих лекарствата в един канал, си изхвърлих лекарствата. Те бяха много. Слава на Бога, Бог така му ще ме взима, че след това аз имах едно служение. Отивах в общежитието на слепите хора, той е задът малчика, в Лили. И съм взимала по трима души, два мъже и една жена. И на три природни средства, там 42, 7, 7, 8, 5, за да ги разделя на църкви и това да ги върна. А после баща ми се разбоя, да ми не легло, роди се мони, бебе, смеха ми се разбоя. И не може повече да това служение да не продължава, но слава на Бога. От този момент аз нямам страх. Страх е лечебна. И разбрах, че съм отворила врата за дявол, когато лекарката ми е казала, че се разбира, че реакция е по-силна, тя ще стигне до клинична смърт. И така, за това, като чуем, от тези лоши неща, как така съм бях, която вярвах, отричаме се, отричаме се. И сега съм свободна от страха. Чувам, че често пъти казвам, че има страх, има страх. Но какво? И това е една неспокойна, просто да кажем. Четене на Божието Слово и ходене на църква, молитви и неистина. Това мога да ви покажа, че много помага. Слава на Бога! Слава на Бога! И Торовичко! Може да благодаря! И на децата, на тримата и у нас и много поздрави! Благодаря! Те са кръжда си раз и да идите и слушате. Друг някой, кажи се! Айде и лайте отпред, да може така да те чува. А хляб ще се зима. Благословено да бъде името на нашия Господ и Спасител и Святата Троица. Прокланя се пред Него повидиче. Както казва Словото в Откровение, те го победиха чрез кръвта на Агнето и със силата на своето свидетелство. Благодаря на Бога, че вече 25-6 години ме държи на ръце и ми помага. Както вярвах, моя баща, като причина, аз тръгнах децата, спяха още и аз тръгнах за селото. Вложник на 6 км в Казълнак, но тръгнах за... И те не знаят къде отивам. Една съседка среща сина ми и казва, какво стана ли, дядоч, кога ще го погребват? Той вика ми, дядоч, ами не, не се умря. И детето се стресва и почва с много главоболие. Почти малък, на 10 години. Като стане вечер и почва, лошо ми е мамо, свят не са ви. Отиваме на лекар, мерят кръвно и нищо няма. Тръгнахме по лекар, до медицинска академия, стигнахме, какви ли ние, нищо му няма. И почнах аз по бабище там, Ленина Божина, в детската градина съм. И даваме една колежка там от село да му реша. А една леля от детската градина, която работим заедно, би гледам тази леля е различна. Не краде на децата от храната, като ги оставя, не ги би, пей им така и към тази жена, откъде се е взела друг чешук. И тя ме вижда, че давам аз някакъв потните на леля, който на детето и ми вика, Костова, какво правиш ли? Давам скрипта, говори, не викам какво правя детето, тук се мъча толкова време и главичката му не му минава и не знаем от какво е. Да Мария Крушин, Костова, ти много лошо бе. Викам лошо, не мога. И така дадах аз дрехата. И една вечер мъжа ми той учител в тези гума и през май месец, тогава по едно време, 88 година, знаете, ходят по изграда да следят абитуриентите, да ни правят за луцето и той тази вечер е дежурен. И,
утряниста. И в 8:30-9 часа, като речи пак, мама боли ма главата и почна да плаче. Пълни време, нямаме телефон така, не мога да се обади ни на баща ми, никъде. И в този момент чук-чук на вратата и влиза тая Леля Янка в детската градина с още една жена. И влиза, купирайте ми дечица, отойдете, що плаче? Вика, малко боли го главата и татко му го няма и какво да прави, докато по-малко и младо го стоя да го водят някъде. Молим ви и бам, краката на колене и почнаха да се молят. Той детето, нали, търси помощ, то коленичи, Ленчето дъщеря ми, тя малинка, тя момика в поведенце беше и тя на колене. И аз останах и викам, не съм чула такива молитви. Баба ме е водила на православна търма, евангелисти не съм чула. И се заслушвам и викам, какво ще се молят тези жени? А те не само се молят, ми и плачат. Господи, помогни на следите, Господи, помогни. И както седеше детето на колене, като скочи и като светна ми, мама ми ще ми няма, оздравя. И започнаха да пеят една песничка. Кой направи мигащи за всички? Кой направи нашия поп? Почнаха децата да пеят, да пляскат. Стана 12 часа, татко ми го няма. Нека ми се изпрати Леля Янка и Леля Петрана. Да тръгвам аз децата да ги изпращам. То свети всичко. То по мое време комунистите бяха осъдили да бъдете така. И заведени ги върнати са щастливи, пеени, кой направи тук. Обаче, като мина един-два дена, мама, ай да ни моля Леля Янка. Мама, ай да ни моля Леля Петрана. Какво ще прави? Мама, виж какво е хубаво, като се молим. И така. Да продължавам. Да, продължавам. Защото паща църк се е бъдени град. Бъдени град и не на хвилин. И викам, какво ще тая мама ще се моли, виж кой е хубаво. И отидем, молим се, нали, детето, бей, радваме се. И вече Леля Янка започна да така скъва. Но аз да отидем на църк. Към съкъм, ще останем без работа и мъжа ми и аз. Обаче една неделя тя минава край нас, близка живее, отваря врата. Хайде, годичица, да отиваме на църква. И жалката, айде, мамо, да отиваме. И аз се стъписах, почнах да се обличам, но баща му да го ставя, да не си мъж дитето. Дитето заради дъщеря, Миленката. Обляках ми се, отидохме на църква, отивам аз, мама ме е водила в православна църква, влизам аз в тази църква. Няма нищо какво е да църква. Само иди на води, там пише един Бог, една вяра, едно кръщение. Днеска го четвих и съседите го били. И тук тихо насядали, така, пробълхина на страна, само мъже, не ми пейте за пустина, само мъже. И възрастни хора. И така, станали и тихо, и никой, и това добре не се чува, и към с тези хора били. Ние сме 16 учителки, директорката е една 17, като ми се бере на 5 минути ни бър-бър-бър-бър. Колежки мълчете ни пак бър-бър-бър. Такъв, който е чудо тук, никой не им не каши. И както се гледам и умувам и се разсъждавам, при новия станаха. Минарът е била човек, пастор дойде и се качи на вода към Бога. Той поп и ми е като поп. Смъртно с костюм, възрусти Бог. Вярвам така, ми бяха толкова беден по тая част. Прочете той словото и започнаха да пее. Ама песните и веднага влизаха така в мен. И пяха и после. Започна да говори по словото, но то се за мен говори към Бога. Как да направи? Плака, ерони сълзи, плака, ерони сълзи. И като излезна видите, към мамо, леко ми идим да пръхна. И така започна Жорката да говори за ходим на църква. И аз обаче се страхувам и като неделя днес имах вече от църква. И аз тропна по някои време си излизам да взема детето. Обаче пастора и жена ми, тя бяха младата, бяха поели. Троп-троп идват у нас. Тя беше учителка, съкратена детска учителка. Идват у дома. Защо се тръгна? Викам, ще укъпи децата. Ей, не по-късно. Ами вика, спри телевизора. Искаме да се говорим. Честито, ама имаме служба. По-късно. Продължавай. Вика, спри телевизора да се говорим.
кърма, че това е сериал, аз ще изпусна серия. Обаче те стоят кротки и се чакат. Като свърши филма всичко, вече стана от 10-11, и аз тогава вече децата налягали, тогава те почват да ми говорят за мога, така, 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 така. И благодаря на Бога, че бяха толкова усърдни и така и повярвали мъжа ми и цялото семейство. Даже днеска той се замина, спасе пред Бога, даже днеска дъщеря ми вика, мама, дали няма досие, дали не го убиха татко, защото учител с работницето и ноги по болната нещо, дали не го направиха. Викам, Бог знае много, не може нищо да говорим. И така, останах аз с те две личица, едното на 10 годинки, другото на 13, и с лекари си кърва. И аз, който ме гледат, 50 кила човека. И аз разказах за тях първата вечер, как Бог ме даде сили да ги гледам, като останаха. И Бог ме даде сили, има направите при церка, с тези ръце, аз почти не сведен град, половината град съм тапицирала. Тапицирах мен, да разглобявам, сглобявам, зашивам това, сглобявам и хората се чуят и викат, бе жена, откъде ти е силата? Какъв ли е силата ли на Господ? И те, за да дойдат да видят какъв е Господ, и почти църквата са понашали с вярващи от тапицирите, слава на Господ. И с Божията помощ, двете деца, на 5 години гледа свекър, 3 години свекървата, с Божията помощ, нали Бог ми помага, отива в старшия дом, колкото им беше си ги гледах, повярваха и те. Защото молихме се, водихме и свекърни, спасиха, слава на Бога. Дъщеря ми завърши художествената гимназия и каза, мама, искам да учиш тук в академията. Трябва да имаш връзки. Викам ми, няма мама, нямам връзки, нямам сина. Сина ми беше по-рано като в София и прибрах Станислав, там ходеше. И дойдох ми на вечер най-дели, той се помоли и каза, че си приятел. И ние повярвахме. И наистина, дъщеря ми, без връзки, без за 9 човека от цяла България и приеха в академията студентка по скулптура. И понеже там всички са с връзки или с пари, а тя никой не я познава, не? И сега идва ти не. Аз бях там, когато от изложбата направих ти неща, нали, трябва да се изложба от изпитната комисия. И един от професорите я пита, ти при кого ходи на уроци? На кого съм плащал? При това прилоги тя вика никой. И почнаха да се чудят на кого е човек. И като не разбраха, понеже се казва Елена Костова, а Вейнанта година беше Костов на власт. И докато изкарва тези години, годината беше племеницата на Костов. А сина? Абе, църква имаме, служба имаме, благодаря ти. И така в 5 години тая Костов племеницата, защото всичко тази изкарва. Сина ми. Той пък кандидатства тук е режисър в НАТИС. Само 3 бройки от цяла България. И той нали се явява така с молитви. Вярвам, че беше най-добре, защото като посрещна един от тези професорите е казал, абе братче, какво да знаеш, връзки. Трябвало тримата приемат, те били 5 връзкара. И те приели тримата и след 2 месеца другите двама и така. И той отчая много и викам, другата година викам, мама, аз съм най-добрия всички, защото Бог ми помага, Бог ми дава мъдрост. Моли се тая година само за 2 връзка. Ако са 3, пак съм войник. И аз цяла година, Господи, ти знаеш желанието ми, ти знаеш Божие. Се молих и се обаждах, че прият. Мама, само 2 връзки, едно момиче от Пловдив, но тук и аз не съм прият. Това всичко Господ го прави. Слава на Бога и той завърши и с тези две ръце, с Божията помощ, всичко Бог направи на децата. Бог свидетел с мен, 20 години Бог ме носи на ръце, защото Словото ми е вярно. Той казва, че се грижи за вдовиците и за сираците. Благодаря му
той сега направи филм, нали, и сега иска с тези пари да прави, може би, за Бога филм, нали. Така даже Мадведиха мама иска, вика да прави филм за Бога, да се докоснат хора. Казва, то го направим малко за един студент, който също няма кой да ли пиянка, майка и баща. И той се забърква в разни неща там, мафиотски работи, попадя в затвора. Там са моли, Бог изважда затвора, но те са все малко мили. Той иска филм за Бога да прави. Да го благослови Господ да прави. Да. Има нужда от такива сега. Да, иска, нали, написали сценарии за Харалан, Бога на Господ си няма такъв филм, не спрятва да трябва. Слава на Неговата ме, благодарен съм, дай ми едно внученци, което също много обича Бога, най-мощ се разболя два вечера с висока температура. Минава и третата вечер стоим с майка му, се говорим, той вика, бабо, дай ми телефона да се обадим на ток. Той беше на две години. И дава ми телефона на ток. Ало, Бог, аз съм Валерийка, който да даде нещо каза. И дай телефона на майка си. И аз към, бабе, какво ти каза Бог? Бог. Казвам, ще ме изцели. И на други ден тя не знае. Благодаря му, че Бог го подвигава и деца. Благодаря ви, че ме изслушахте, Бог да благослови. И вас. Благодаря ви, друг желание. С няколко думи, така повярвах. Или от дете съм вярваш, от мъжите съм вярваш. Как е станал? Защо вярвам? Защо повярвахме, че Исус е вив? Или Словото попадна в ръцете ми, или случайно отидах на църква, защото не беше нищо случайно, или преживях някаква катастрофа, или нещо е станало, за да може да повярвам човек, защото виждам, че наистина аз днеска разбирах там от света София през Александър Невски, много народ, не можеше да се влезе в този тази вести от народ. На няколко такива така, вътре и затръстено от народ, нали ги се поколат на иконата. И тук, понеже ми зададе сестрата въпрос за иконата. Писано е, Исус казва, всичко в Божия храм се освеща. Че е този, който го обитава. Исус го казва. Всичко, което е Божия храм, се освещава. Вие знаете за едни чаши, там какво става с водата са. Да има на тези едни чаши, които бяха осветени в храма. Затова не дейте да слушате такива човеци, които казват, тие икони, това са едни дъски, това са глупости, трябва да се потрошат, трябва. Осветени са от този, който ги, от който обитава храма. Верно, че апостол Павел казва в Атина, когато вижда много такива храмове, и казва, Бог не живее в ръкотворен и храм. Но видя там едно храмче на незнайния Бог и почна да изговори, той е Бог, когато вие почитате без да го познавате. Нали, аз ще ви говоря за него. Незнайния Бог. За тях беше незнаен. Но за нас трябва да бъде знаен. Ние трябва да знаем от който. Зади вярата едно нещо, знанието е друго. Ние трябва да имаме знанието. Не само на теория, защото на теория, ако имаме само теоретични знания, ще бъдем книжници. Книжници, които не са проверени, не са опитани. Че Господ е благ. Нали? Нали ми се сърдат тия, които казват, Господ не е, как беше това? Брат Писто, кога ще не е благ? Славен. Сладък. Сладък, ама сладък е малко по-обща крава. Хранително. По-от благ. Господ е благ. И аз вярвам, че вие сте го опитали. И всеки от вас може да кажа две думи, какво му се е случило. Аз ако почна да ви говоря, трябва да ще трябва да говоря за това, какво се е случило в моя живот. Какво се е случило още от мала, как Господ ме е ръководил без аз да знам, че Той ме пази. Аз не знаех, че Той ме пази. Опазил ме от катастрофи, опазил ме от вълк, опазил ме от змии, опазил ме от
човеци, врагове, от какви ли те работи ли ме е опазил? Опазил ме от антихристи, които са ми правили различни номера и те знаят. Те знаят какво са правили. После аз го разбирам след като... И затова са ми казвали хората, и то най-големите, такива противници, например, началник на градско управление на МВР, ми казва, теб некои ще пази. И пази ме. Да не е некой министър. По-голем министър. Некой ме пази, некой ме защищава. Но Господ ми е давал и такива неща, когато съм бил послушен, той ме благослави и ме пази. Но когато съм ми послушен, нямам бой. Бой. Така е. Бог иска не е да сме послушни. Да ви кажа нещо, прави това, прави, това не го прави, не го прави, това не пипа и там не отива. Я като отида и после болност. Като отида по мой си, нали? Защото искам да се изпълни моята воля. Или волята на баща ми, или волята на сестра ми, или волята на родините ми. Божията воля. Първо Божията воля. И тогава не имаш проблем, Господ се пази. Нали, моля път да говорих на тези събития. Искам да ви кажа за това, за... Нали, казах ви за този сън, в който ми си казах да отида на Добри Дъбо, и после на патриарха, да им кажа, че на границата с Югославия е струпана войска и тия как се казва, тия войнолюбиви сили, подготвят на Балканите война. И иска тази война да стане в Югославия и България. И това беше преди Тито да почине, Тито умира 80-та година. И аз трябва да отида да кажа на Добри Джуров, началник на генералния щаб. Когато Господ каже, нещата се нареждат, докъде да отида, оттам на Толешко, оттам на патриарха, какво е на патриарха, така. След това, трябваше да отида да кажа в щаба на армията, че между България и Турция ще има война. Ако българите не спрат този възродителен процес, турците са готови за война с България. И в Турция има такива митинги, в които викат танковете в София. Танковете в София. Това нещо, когато го разказаха, ми позваняха на телефона и казаха да се яда веднага в щаба на ВВС. И аз казаха, вече съм стар за войник за вас. Разнаване. За вас. Обаче не знам защо ми викат. Отидах, срещнах с генерал Михо. Той беше заместник началник на генералния щаб, а беше началник на щаба на ВВС. И той ми каза, войната с Турция беше на коса. Кажи какво си царува и какво си видял. Викам царува, че върва по една височина, по горна малина, ушите се казва тая височина, така по шосето, и пред мен на няколко крачки върви един генерал. Изведнъж се обръща и казва, война. Аз питам, каква война? България, Турция. Ако не се спре този процес. Каква България, Турция? Ти чуваш ли си какво говориш? Съветския съюз и Варшавския договор няма да позволят никаква война с Турция. Турция ще ги рулата. А той се обърна и каза така. Варшавският договор ще се разпадне, а Русия ще има много грижи на изток. Не каза съветски, вече ще бъде Русия. А Русия ще има много грижини. И това е стигнало благодаря на доносниците, че веднага са залели и ме викат. И той ме пита и ми казва, войната беше на коса. Беше на коса. И стана и ми даде един клон. Некои от вас, ако се идвали у нас по това време, са видели, че на масата има един клон от портокал, заедно с самите портокали. С самите портокали беха. Той ми даде този клон и каза, министъра
на отбраната на Турция ми даде този слон и каза: Господин Михо, български, турски войник няма да види границата на България. Аз ви уверявам, че война между България и Турция няма да има. Войната беше започната, но няма да има. А тогава аз казах по църквите: молете се да не се случи, защото обаче тия някои управници казваха: о, ще ги пометеме. Как ще ги пометеме? Ще разрушим стената на язовир Кърджали и ще ги помете надолу и танкови си. Ама да не става, бе, хора, да не става. И тогава генерал Михов ми казва: за съжаление, нашите летци тренират два пъти в седмицата. Турските летци тренират всеки ден. Нашите летци може да са много смели, но не са тренирани. Они не тренират всеки ден. Така че, да не говорим каква е силата на турската. Ама Бог го прави и Бог знае, сега имаме мир. И в това, което ми се каза, нали, аз видях и картата на България, че имаше план България да бъде на четири парчета. Гърция иска границата да бъде по Искър. София да влезе в сръбската, в Югославия. И всички, които говорят шопски, ги обявяват за сърби. Отново Македония иска една част, Гърция, Турция с друга част и Румъния, Северна България. Така е направен план. България да бъде разпарчетосана. Но това разпарчетосване стана с Югославия, както знаете. Милитаристичните сили в света правят този план. И Бог го вижда и знае. Молете се за България. По-късно, разбира се, генерал Михов ми изпрати, нали, неговата майка беше долу рака на коста и той ме прати там при нея. Повихме се, тя стана от ледлото, направи един букет цветя за носина генерал. И аз му занесе букета, казвам, това е много поздравен майките, тя стана от ледлото, отиде в градината, набра цветята. И ти ги подема, как ще я отидаме, аз съм я носил на ръце, тя не може да ходи. Ти си я носил на ръце, но сега Бог я носи на ръце. Един ден получих тук една бележка, не тук, но една бележка такава, както вие пращате. Това, Петре, молете си за мен да ви функционират, генерал Михов. И аз казах: Господи, ако е за пенсиониране, пенсионирай го. Ама нека да има вярващи управници в България. Те са канали за благословение. И след два дена съобщиха медиите, генерал Михов е произведен началник на генералния щаб. Повишен. И аз знам, че той вярва. А той ми каза така: аз съм сигурен, че 70% от лиците вярват. 70% от лиците вярват. И ми разказа разни истории там, за катастрофирани лици, за други невъвременни и говорят. Затова, ако имате нещо, както този път тая жена има някакво откровение, че трябва да отиде при този президент или при министър-председателя, Господ ще нареди. Или той ще извика. Нещата се нареждат, когато Бог ги ръководи. А когато са само от желание, от нашето желание да им дадем акъл на тия наши управници, няма да се получи. Няма да се получи. Но Бог употребява и аз ви казвам, ще има много изненади в небето. Ще има изненади в небето, защото такива човеки, които ние ги считаме, генерали, нали, че те не вярват, че те са комунисти, че те са не знам какви танци кристи, не е така. Не е така. Ето аз ви казвам и на летът с братените, с бабове, ходихме преди генерал, той каза, пред мене, пред него, пред... той ще ми повтори без аз. Да съм тук, попитайте го, ще ми кажа. Когато се качах на самолета, помолих си и казах: Господи, помогни ми да, помогни ми да излета, да лета и да кацна жив и здрав на земя. Сега съм генерал, със същото молитва. Никой не може да знае кой ще се съм човек.
И затова не бива да съдя. Той е вагизор, не е православен. Той е... Бе, какво съдиш, като не знаеш какво е в сърцето на човек? А той може да си се моли. И такива изненади ще имат небеса за хора, които ние сме мислили, че са за ада, а те може да са по-високо от нас. Защото Бог ги употребява за определен период, за определен момент. Но виждаме сега една жена, се катва в рейса. Честито Рождество Христово, честито Рождество Христово, госпожа. Вярвате ли, че България има добри хора? Разбира се, че вярвам. Ама как така? Ами не така. Вярвам, че има добри хора. Ама има ли добри специалисти? Има добри музиканти, добри художници, добри всекакви професии, инженери добри, архитекти добри, нали, търговци добри, механици, всекакви добри хора. Ама те защо не са в управление? Ами защото те са си добри и си познават работата, и си я вършат тая работа, и им е добре като вършат работа, и не се боричка там да излизат, да влизат в управлението. Ама защото такива човеки не управляват България? Ами не знам, защото сме грешни сигурно и Господ ни праща да ни управляват такива, дето не трябва. Но пак тия, дето ни управляват, да се молим и Господ да ги вразумява, да се променят, да обичат сиромашията, да не ламтат за много. Викам един добър специалист, добър човек, един християнин, който обича Бога. Няма да лъпти за милиарди. За кого са милиарди? Това е тежен за него. А тия се бориш за слава и за много пари. Но аз вярвам, че България има много добри хора. Хора, които трябва обаче да чуят на Исус. И някой трябва да им каже. Сестрата каза, имах служение. Мислете. Имаме служение, не само едни на другите да си говорим. Това да спреме сега по празници. Виждате, нали, виждате, некои сена там проси, сени до него пили, вярваш ли Бог? Ами, вярва, не знам какво, поговори с него, айде да се помолим. Искат ли, е? Такива човеци, които са отеснени. Или както тази жена. Честително Рождество Христов. Зарадвах се, нали непознат човек, честително Рождество Христов. Сядаш до някой в метрото, честително Рождество Христов. Защо толкова се плашим да кажем честително Рождество? Но помням си, за съжаление, той е да му даде дълъг живот екс-президента. Нали? Господ допусна на Рождество Христов. Веднъж да отида и да застана, така застанете, и гледам и слушам. И по едно време Жорж Ганчев, оп, застана до мен. И оди там, как се казва, че дете занимава с боковечките от... Петър Берон. Петър Берон. От Петър Берон от другата страна. И си говорят от главата, минали са високи и главата, Жорж Ганчев, седи лакът там ген. И казва, и какво си говорят, и той казва, Бероне, що не доведе Жужи? А Жужи не иска да ходи в църква. И в това време срещу нас пристига президента Желев. Един е от тук и той мисли, че аз съм някаква отлечка там, и срещу мен и господа, честита Коледа. И аз се подавам ръката. Честито Рождество Христово, господин президент. Все едно му дарих пласти. Ето какво. Защо? Защо? Подариха му три библии. Три библии му подариха. И накрая те му подарят библии, той ги пуска отново. Мисля, че брат Павел Игнатов го подари на библии. Така излезна пред телевизията и го питаха. Господин президент, вярвате ли? Аз почитам и уважавам традициите на православната църква, но не вярвам в никакъв Бог. Нема да ни спасат традициите. Не сме против традициите. Но традиция без вяра, тя е мъртва. Тя не е отушитове. Какво представлява традицията? На бъдни вечер се яде фасул, говеше сърми, чушки, чесън,
и там другира. Това е традиция. Това ще казва, или ако го ядеш, или ако не го ядеш. Нито стоя, че за Бога, дето не го ял, нито не ще спечели за какво идял. Ако не вярваш, Исус си Бог. Но те си го възрят, че традициите ни запазват български. И ни запазват български. Ще ни запази български на това вярата в единния Бог всички. Българи, роми, турци, арменци, руснаци, мисля, че има около 30 000 руснаци българи. И други, и трети, които тук живеят, още белогвардейци и така нататък. Ако вярваме в единния Господ Исус Христос, той ни обединява. И какво лошо има да срещне човек и да му каже, честито Рождество Христос, честито Рождество Христос. Но трябва да не се страхува. Дали сестрата казва, така беше, учител да ходи на църква или дали някой там войнен да ходи или няма да ходи на църква. Вие знаете, не знам, може би знаете за на двамата близнаци Васко и Петко, дали нейната, техната сестра е била тежко болна. И някой е казал на майка им, че трябва да е кръстен. Не да са кръстени, тя не е кръстена. Обаче баща е бил полковник и казал, ще ходите гладно. Никакви църкви. Разберат ли, че ми сварат от тази. Обаче тя тайно не го слуша мъжа си, отива и кръстава дъщеря си в Света Петка, ако не се лъжи. Кръстава някъде там и дъщеря се провери и започва да се раздръвя. И ето хората по един или друг начин са опитали Бога или с водно кръщене, или с молитва да се помолиме за децата. А вижте колко благословени са краката, нозете на уния, които влизат в такива домове. Хайде да се помолим. Хайде да се помолим за вашето дете. Вие страдате. Научите около вас, някои страдат, ушия съсед. Искаш ли да се помолим? За съжаление, има такива случаи, където хората отказват. Ами излизаме си, но шамарите следват. За съжаление, нали, ти ни плашеш, секунда, ти ни плашеш, не ви плашеш. Това, което брат Димитър те заминал. Който не поврат, който чуе, на който му се предложи помощалото си и той отвърли, вече отсъм. Вече отсъм. Но дай Господ, Боже, Господ дава шанс още на други човеки, които Господ да ви помага. Много пъти ми е помагал, много пъти ми е спасявал от самолетна катастрофа, от автомобилна катастрофа, с колетната нагоре и от други неща, и жив и здрав, и така Господ ме опазил, благодаря му. Веднъж си спомна, много давна беше, може би преди 50 години, не знах в Александър Речки, на Ростов-Косово, както сега, и влизам там, и един учител мой по английски език стои до една колона, аз отидох зад него, манах го за лахата и казвам, другаро Константинов, честито Рождество Христово, той ще стресна малко. Петре, дано да бъде Рождество за целия български народ. Амин. Хората са си вярвали, тайно, скрично отива там на църква. Колко пъти и мен, понеже аз бех приятел с негови, някои такива свещеници, беше с пропуск. Свещеникът влезе, събере пропуските, излезе от другата страна, даде ни пропуски и я влезе. За какво пропуск? Какво беше са? И днес ли говореше този професор Янакиев, казва, нека да си кажем истината. Комунизъм и църква върли врагове. Това беше. Не може, така и на мен не са ми казвали. Може ли да те попитам нещо? Може. За една жена, която вярва в Господ, повярвала е в Господ, прочела била някаква книга там за Господ, нали? Някой е писал, нали, като примерно в твоите книги. Обаче не иска да се откаже от комунизма. Била е комунистка. Какъв човек ще се спаси? Добре, това въпросът е много важен. Не може. Двете не върват ръка за. Ама тя дори... Комунизъм като идеология, ако тя го приема,
е създаден, като са взети и откраднати от 4 глава, беше Деяния на апостолите, на всеки го според нуждите, от всеки го според способностите, на всеки го според нуждите, но така ли? Никога не е било така невидено. На всеки го според нуждите. Кой е повече нужда? Болните, старите, пенсионерите имат по-големи нужди. Дават ли ми? Не ми дават. Младите имат ли голема нужда от топлина, от енергия, от... Няма им трябва пари. За какво? Да бил не. За водка, за алкохол и така нататък. Не има такова нещо. Това е лъжлива. Това е една лъжа, каквато е и национал-социализъм. Айде да не говорим и за демокрацията, народовластие. Добре би било. Народовластие, нали? Този земеделския. Стамбулински. Той говореше за... Е, говорил, нали? За народовластие. И народовластниците, земеделците там в... Тия... Какви беха Плевенско, тия села, какви беха? Беха отишли земеделци с сопи и потръкали маса народ. Това ли е народовластие? Това ли е народовластие? Да събереш един баши бузук и да отидеш в едно село да изтъркаш кора. Народовластие. Народовластие е наистина да се народа да гласува. Но живота показва, че народа не избира верния път. Общо, масата не избира верния път. Макар, че знаете, че се чува такъв глас, глас народен, глас Божий. Не е глас Божий. Не е глас Божий. Евреите какво казаха? Разпни го! Народа, кого да ви пусна? Варава или Христос? Варава. Варава. Да е добре, Варава. Това. И той каза, добре, измивам си ръцете, не намирам никаква вина в този праведник, пускам ви разбойника. И това глас Божий ли? Глас Божий, такъв, такъв съд. Не е глас Божий. И сега пишат, нали, разни евреи, чета им техни книги, никога евреите не са казали Христос да бъде разпнат. А е, никога не са, но той е документиран. Той е документиран. Затова не могат двете неща да вървят заедно. Не може да вървят заедно. Аз ще ви кажа, извинявайте, братата Слава, то да ви ще кажа. Когато беха изборите 94-та година, 94-та година, аз сънувах сън. Знам, че някой от вас не ви вярват на сън. Ето като дойде, сънувах, изведе Иван Костов и каза, ония християни, които гласуват за БСП, да се съпнат после на света. И маса християни гласуваха за БСП и после разболяха и не получиха изкарение. Защо гласувате за БСП? Вие сте християни. Знаете ли колко християни са избити? 600 свещеници. По най-жесток начин. С кирки, с лопати са ги трепали. 600 български свещеници. Колко са избити пастири, тайно, колко християни са отровени, колко са отровени с такива изотопи. Ето аз, който стоя пред вас, съм хранен с изотопи. И 10 души лекари, ако има лекари, да извинят, ма се разписаха на епикризата за здравните възпособи. И оттам аз поне знам, че не съм здрав, а целият бех отекал, отивам в районната поликлиника и казвам, не съм. Закусвам, може да ми вземете кръв и урина, защото не се чувствам добре. И сутринта лети районната лекарка, веднага трябва да влезете в болност. Ама веднага! И аз си подавам епикризата с 10 подписа на другари лекари. Главен лекар, лекуваш лекар, не знам къде, началник болница, здрав и трудоспособен. Аз не може да хода, беше тялото, беше като тесто, къде натичаш, то не се похода. Но ето стоя пред вас, жив и здрав. И тогава имах сън. Да спрат, да спрат, 83-те, да спрат да облъчват.
активните християни с слънчево оръжие да ги хранат с изотопи, защото така говори Господ, ще натрупа радиацията на главите и на главите на техното потомство. На 26 март 86-та го повторих от амбона на Първо Евангелски. И много хора го чуха и знаят. И сега ми се помниш ли кога каза за радиацията? На следващия ден ми извикаха хората на Държава сигурност. Какъв си новия пророк ли си? Ти какъв си бе? Месия ли си? Какъв си нов ли си? Това е радиация, какви глупости говори. Ще поживеем и ще видим. Това, което съм чул, прави казва. Майор Никол, нека ми чуете. Майор Никол, глупости ли са? Точно след един месец гръмна Чернобил. И сега, знаете какво става? Деца, тумори, раци, 5 милиона са загинали в Украина. От Чернобил. 5 милиона ги учи. Защо? Защото решиха да изтребат християнството, като избият по този начин. Вие знаете сигурно, че един руснак там го нахраниха в кафето с плутони и той почина. Но доказаха, че са го унищожили с изотоп. Значи това е техна работа. Но не може християнството да бъде унищожено. Просто не може, защото Господ е казал. Портите адови няма да разделят на църквата. Но казвам на тази жена, вярва. Знам и други срещам такива, които казват, аз вярвам на партията, вярвам на комунизма, вярвам на Ленин, вярвам и на Христос. Не става. Тя е пенсионерка и в старчески дом и поддържа един параклис. Е, мами сега, това е, се моли, се това е дух вече, това не може да прави. Това е дух. Също това е с национал-социализъм и с фашизъм. Пастир Русиев казва, идва един човек и като се моли там на вашето кирило, като вика Господи, моят човек да победи! Господи, моят човек да победи! Един ден аз му спира, абе, кой е твой човек? Той, как бе, Хитлер? Абе, как ще победи този звяр, той изби толкова народ. И той е християнин, ето, вика, Господи, моят човек! Неговият човек да победи. Да не би ние да изпадаме в такива. Да не е моят човек. Моят човек. Да не бъде моят човек, да бъде Господ да победи. Брат Патриков искаше да каже. Ела напред така. Аз исках да спомена за гласа Божи. За? И народния глас. Да, народовластие. Ако хората са вярващи, ще бъде глас народен, глас Божи. Да, тогава ще бъде. Ако са вярващи, всички, които искат нещо заедно да направят, и в България основният проблем е този, че вярващите са нищожен брой. И поради безбожие загива в България. Поради безбожие. Ако може едно свидетелство такова за едно време, макар и отдавна да беше, но Господ ми даде, аз се молих да разбера, тъй като се занимавам с много отдавна. Молих се да разбера, Господи, какво ли е, ако някой човек, защото и човечеството сигурно няма да му е лесно, но ако някой човек се докосне мъничко, за кратко дори да бъде до пълното знание, исках някак си да почувствам такова нещо и Господ вероятно ми даде за мъничко, защото е огромен това, брата и сестри, това нещо. И аз тогава разбрах, че единствено Господ може да носи този плод. Пълното знание за нещата. И осъзнавайки този огромен товар, просто исках да кажа за вярата си малко. От малък вярвам, обаче във времето, в което започнах да се занимавам с наука, вярата ми укрепваше, защото аз навсякъде, където се опитах нещо да работя, изследователска работа и да вниквам в дълбочина,
аз виждах Божията подредба и хармония. И просто не можеше да го... Няма как човек това да го пренебрегне. И да го отхвърли или да го премълчи. Просто няма как. Затова, когато става дума за наука, просто искам да кажа, че недобросъвестните учени се правят на невярващи, на атеисти. Всеки добросъвестен учен не може да не стане християн. Да не види тази хармония в... Има една приказка, вие ще прочетете от разни мисли, има една християнска книжка, в която различни учени, писатели, но главно учени са и писатели, които говорят за Бога и за своята вяра по различни начини. И там даже мисля, че го има това, когато човек започне да пие от чашата на знанието, отначало си мисли, че той е този, който почти като Бог се чувства, да. Обаче към по-надолу в чашата среща Бога. Малко така образно и ограничено е, защото просто не се намира на чаши, някъде по даната на чашите, но действително, който съвестно се занимава с това, не може да не стигне до Бога. В Русия имаше университет по атеизъм. Университет по атеизъм в Москва. И те се учат как да воюват срещу църквата. Обаче един ден ректора на университета излиза пред студентите на някакво голямо събрание и казва: аз се рових в много религии, в различни, нали, такива религиозни учения, за да мога да оборвам вярата им в Бог. Но дойде и последното заключение. Ако наистина няма Бог, защо съществува нашия университет? Ако няма Бог, защо е този университет? И продължава и казва: ако няма Бог, ние атеистите, защо сме стиснали и обруци против Него? Против Него. С мен се случи същото, дойде при мене, който е полковник Владимиров, дойде при мене, каза: искаш ли да поговоря? Искам, да, искам. Вие го знаете в този случай. Обаче аз знаех от един офицер с Зошин, че той ме предупреди, поработи малко в моята бригада и когато си отиваш, казва: аз съм старши лейтенант от Свързовщи войски и тук там и с друговете поставих микрофон при чешмите, поставих микрофон в канцеларията на шефът, има микрофон и в склада има микрофон. Ако ми издадеш, ще ме унищожа. За кой го накара да ми се открива на мен? Разбирате ли как се получава тая дарна знание? Хората те униформират. Дали, това съм го писал. В Русия по мен идва едно момче и накрая, когато дали, стигнах до Одеса, той даде при мен един младеж и каза: Петре, аз съм твоята сестра. Не можеш да се скриеш. Къде ти отидеш, къде да плетеш, аз ти следа. Да знаеш, внимавай къде ходиш. Защо ми се открива това? Обаче, ако ми дадеш, вика, ще ме ликвидира. Защо рискува? Защо? Бог го прави. И той казва: знаем, че ти си дисциплиниран работник, добър, съвестен работник. Обаче си, вика, заблудил. Викам: какво съм заблудил? Ами, вика, вярваш в един несъществуващ мит. Кой е този мит? Исус Христос. Той, вика, не е съществуващ. Той не е историческа личност. Той е като нещо, както ние вярваме в Крали Марко. Нещо такова е. Как може ти, си интелигентен човек, да вярваш в един, който не е съществувал? И аз ето казвам ви, че това е излезло от устата ми, без да мине през главата. И попитах и викам: а ти обичаш ли?
И той като скочи, като се развика, се стисна и мълчи. Мразя го! Мразя ваше Исус Христос! А, викам, това доказва неговото същество. Как? И как може да правиш нещо, дето го не обича? И той се чуди, какво да ми отговори, го сна вратата и си го. Дай Боже, после учи, че той човек е внук на Иванито си Христиан. Дядо му е бил Иванито. Но той ми каза, че още от 6 годишни са го вземали в Суворовско училище. И цял живот са му говорили на него, че най-големият враг на партията е църква. Цял живот. Той е сирак, здравствен е там, в това Суворовско училище. Враг на... Затова най-големият враг на партията е църква. И най-големият враг на църквата е партията. И как тия двама врагове трябва да се помират? В нейното сърце. Защото това е духа на Антихриста, който не е само в партия. Той е в фашизма, той е в комунизма, той е в окултизма, той е навсекъде, той е дух на, на Антихриста. Той е в масонство, не е какво да го кажа. Сега в момента той е обединява масоните. За да унищожи всичко други те. Няма да станат. Няма да станат. Тие, вие знаете, че беха планирали, не знам до коя година, до 10-та, не знам до 11-та, обединение цяло на, нали, на тия пет такива европейски съединени щати, не знам какви щати, и закъсаха. Гърция закъсва, Италия закъсва, Испания ще закъсва. Защо? Защото не е благословени. Това, което брат Патрико каза. Защо сме на опашката? Защото Бог е казал. Ако слушаш гласа на Господа, твоя Бог ще бъдеш глава, а не опашка. А ние там сме на опашката, какво значи? Не слушаме гласа на Господа, на нашия народа не иска да слуша Бог. И що ме иска да слуша опашка? Да опашка. Това е положението. Това е положението. Аз гледах в понеделник по канал 3 професор Смиленов има пресконференция. Нали от всички вестници да му задават въпроси. Не знам дали всеки понеделник е това нещо, но много е интересен този разговор там с него. Нали той също отговори, но задава същия въпрос. Вика, не можете две дни, един друг се изключва. Защото партията учи, че няма никакъв Бог. Нали, че всичко се е само създало, само и както Патрико казва. Всеки учен, който надникне в творението, вижда каква хармония, каква закономерност. И учените едно нещо не могат да обяснят. Едно. Как водата преодолява земното притегляне и върви нагоре. Аз сега имам едно такова индрише. Ама дълго е станало, е толкова. И горе си цъпти. И как върви от водата нагоре, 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 отива горе. Ами има дървета на по 50 метра. Как отива? Как върви водата нагоре? Капилярни явления. Моля? Колко ли ти има? Капилярни явления. Ама как се действа? Ама как действа? Никой не може да каже как действа. Не може. Това е противно на земното притегляне. Да отгоре върви водата. Как става? Елементарни неща. Виждат, че във всеко нещо има чудо. Има Божия пръст, има Божия стърка. Панюшев мисля, академик Панюшев казва. Всеки академик, ако е искрен, в своята си област ще признае, че това, което той изследва, в крайна сметка, че там има Божия ръка, която е наредила всичко в хармония. А ти си така, ако не е голема, вика разстоянието между Земята и планетите и затова не се блъска. Е, вика, ако е по-малко, сигурно се блъска. Ами как се блъска? Ами те си върват по своята орбита, и така си върва, защото Бог ги е наредил. И вчера ме питаш, и стара ми питаш, и вика, абе, издържа, че има, вика, някакви
сили, вика ангели и ги ръководят там. Всеки ангел си ръководи, пример ангела на Земята, ангела на Сатурн, ангела и те си отговарят там и като регулировчици казват, до тук може да се въртиш на там дневното. Не знаем какво е, но е страшно, чудно и страшно съм сътворен цар Давид. Но трябва да се научим да вкусиме. Да вкусиме, защото като вкусиме от Бога и като имаме лични свидетелства, не може лукавия нещо да ни събаря. Защото по пътя на ума и на логиката това е по-хитър от нас. Не го подценявайте. Не го подценявайте, защото той, ако става въпрос за цитиране на стихове от Библията, и той може да ви цитира цели глави, за да ви замота и да ви забърка. Но ако имате собствени свидетелства, собствено изживяване, че Бог ви е изцелил от болест, рак, че ви освободил от цигари, от алкохол, от наркотици, той ви освободи, знаете, че вие сами не можете, ще му кажете Сатана. Аз знам в кого съм поверил, както апостол Павел. Аз знам в кого съм. Знам вече в кого. И вече ние имаме знание за Бога. Не само вяра, но и знание. Кажи си. Искам да свидетелствам и да кажа някои неща. Не чувам аз малко. Иска да свидетелствам. Прав си, по-високо трябва да говоря. Искам да разкажа някои неща. Разказвай. Айде, аз да седна малко. Сашка на глупта. Ще се спра на основни така неща, които са ми получили. Аз от малко съм вярваща до време на прававане, която беше 50-та християнка. И така ми е говорила за Господа, чела ми е Библията. Интересното, както кажа, започна тогава с майка ми почта на това, когато с Арсен си врачки. И една сутрин, без да знаем, че това не е много върно. Ние сме смислили, че те хора са от Бога, защото не виждали пълното от тях, което си е пълно заблуждение. И една сутрин се събуждам, беше 6 часа сутринта, аз съм 14 години, трябва да отидем на училище. И за нощ осъзнавам, че в стаята става много студено. Просто вълчи студ и аз осъзнавам, че абсолютно се парализирам. Просто само очите ми се мърдаха, ума ми нали, беше абсолютно буден, се сплаше. И в следващия момент усетих как с нещо много силно, все едно просто по хирургически метод нещо се опитваше да влезе в мен. С много голяма сила и болка, нали, то влезе, аз усетих как влезе в мен. И аз започнах да се моля за отпуклах и от всичко и си спомня, че аз с много голямо усилие го издишах. То просто аз да видим усетих формата. Беше много неприятно чувство. В следващия момент пак усетих, че иска да влезе в мен, но майка ми е влезла в стаята и ми каза, че тръгва за работа и само да не се плаша, защото нямаме толкова тъжки. Но сега като плаша, нищо ми казах, станах и след известно време го сподели това на моя кръстника, също 50-ни християни, вярващ. И той явно се помоля за мен, това повече не се случва особено на Бога. Но точно това искам да кажа, че благодарение може би на как да кажа, на този опит, който съм имала с врачки, баячки и така нататък, мога да кажа, че когато съм влизала в тяхната стая, където нали, там се извършва техните сеанси, все едно някой ме натиска с мен, и мен страшно болка в главата съм получавала. И така, докато в 18 годишна възраст, така се получи, че родителите ми заминаха за Русия и брат ми, и аз останах сама да живея вкъщи. И всъщност доста тогава ми показа, аз му благодаря за това, въпреки че тогава аз просто изпитвах див ужас, но му благодаря за това, че ми показа, нали, какво е, когато дявол е при тебе и когато той е с тебе, нали, Господ. Оставам сама вкъщи, живях няколко месеца и какво се случва? Някъде ноември месец започна това да се случва, да сънувам страшни сънища, кошмари, да имам чувството, че нещо води около мене. Просто изпадам в такива състояния, че имам чувството, че ще се побъркам, ще просто отключа от страх, от див ужас и страх. И тогава се обърнах към един свещеник от Православната църква, Свети Николай Меликийски, Чудотворец, Руската църква. И му споделих тези неща, и тази каза спокойно, вика, не си единствената, нали, която ми разказва такива неща. Не се притеснява, ще дойдеме, ще осветим къщата, ще се помолим, всичко ще се успокои, обаче вика ти трябва ти, вика, изповядваш ли си, взимаш ли причастие. И аз казах, че
мен никога. Аз съм вярваща, но никога не съм направила. Но 18 годишна бях тогава. И той дойде, аз спомням как съм чакал този момент, в който той ще дойде да се помоли вкъщи. И когато се помоли вкъщи, наистина се почувствам от такова примирие, след едно изведнъж затишие. В този момент аз не знаех защо толкова православните почитат Пресвета Богородица, защото знаех, че при протестантите не се говори много за нея. Нали, уважавате, че родила Спасителя, но така. Но тогава, точно в този момент, когато го започвах да и се моля, просто усещах майчинска закрила, все едно майка ми беше до мен и много се появаше. Какво искам да кажа? Че отец ми, кой е, така се казва свещеника, ми каза да се изповядам и да взема причастие и че всичко това ще стигне, тези, нали, сърнища, всичко. Помогна ми с изповедта, точно беше бъдни вечер, на Коледа взех първото си причастие. Точно след това мога свидетел съм, че сънува съм, който никога не бях сънувала. Аз бях, вървях в центъра на София, на Орлов мозък парк, беше тъмно, но вървях с Исус, но той беше дете, да не беше възрастен човек, беше може би 12 годишно момче, не знам. По-малко от мене беше. Но докато вървях с него, просто няма такова чувство, което може човек да изпита на земята. Такова блаженство, такава хармония, такава любов. Дай Боже, всеки да ми всеки Искам да кажа, че разбрах какъв е ужаса, когато дявол и неговите слуги те нападат. Просто имаш чувство. Разликата виждаш. Разликата беше от потрясаващо. И докато вървях с него, аз усещам, че в сърцето ми, колко е голямо сърцето ми беше. Имах чувството, че беше побран целият космос. Не е това сърце, не е това физическото сърце. Не знам, просто имах чувството, че целият космос, цялата Вселена беше в сърцето ми. И със сърцето си видях светлина, това, което ме до сега разбирам как сърцето ми има очите и светлина. И тази топлина, тази хармония, тази любов. И аз съзнах, че когато вървях с него, аз се замислих за майка ми, защото най-много обичам нея. Замислих се, че, нали, бих ли могла да се върна при нея? Осъзнах, че не мога да се върна. Искам да бъда с Исус. Но в края на съня ми той си тръгна, отида някъде. И аз останах сама и разбрах колко е всъщност обикновено и страшно, нали, да си без него. Нали, вече свършиха тези чувства. Но там искам да ви кажа, че Бог продължи да ме преследва, да ме измъчва, да ме... Просто да ме напада със страшна сила по някакво, само когато започва повече да се моля или да ходя на църква. Дори се стигаше до такива моменти, си спомням, не знам коя година е било, може би съм била, може би няколко години след това. Започнаха пак силни атаки, сънища, дори имах чувството, че на Русева специално ми се доспиваше и спадах от мен такова състояние, което просто съзнаваш, че сега ще започна пак да ме измъчва. Един път имах чувството, че наистина физически ме нарани, ме отраска нещо. Просто не знам някакъв дявол. И в един от сънищата дявол така ме натисна, но то ме беше между сън и полусънно състояние такова. Ме натисна, дойде в стата, ме натисна и каза, че цял живот ще ме измъчва. Не знам, продължава благодарение на това, че се запознах с последствия по мъни Георги Гърки Попов, момчето, което Петър Веле познава. Благодарение на него, чрез него Господ ми започна да ме учи, нали, да ми помага и да се освободи от това нещо. Започна по-често да се изповядам, да взема причастие и благодарение на това всъщност Господ започна да ме пази от злото, защото наистина това започва да ме спада. Аз имам чувство, че се побъркам и страх. Много е страшно за мен. Но искам друго нещо да кажа, да свидетелствам за Пресвета Богородица. Просто не случайно Господ е избрал вас, жена роди. Исус Христос. Какво искам да кажа, че бях в Украина, при годините си още не бяхме женени и една вечер се помолих така много силно на Бога и заспивам. И обаче пак съм много такъв страшен сън, в който идва нещо такова космато голямо да ме притеснява. И аз се събуждам и просто от цялото си сърце и душа просто си казах, че Господ е забравен за мен, по някаква причина злото има власт над мен. От цялото си сърце и душа просто с такава мъка го изпитах това чувство. И в същия момент се затварях очите и казвам абсолютната истина, не беше сън. Просто си затворих очите и след едно екран някаква действителност видях. Появи се хълм, на хълма изгря слънце. Без значение беше огромно жълто-оранжево слънце, така се издигна
И на пола на слънцето застава фигура на жена, но аз разбрах коя е тази жена, това е Пресвета Богородица. И както е рисувал на православните икони, с нейните одежди много красиви такива извивки, има на одеждите, покрити под глава и тук. Тя застава на пола на това слънце и затова беше аз на някъде в цветове и бяха в пълна сянка, нали? Само сянката и силуети. И тя започна да се дига така много, много бавно. Къде ви кажа, но чувството, което усети, беше много на голямо величие, на царско величие, просто няма такова величие на земята. В сърцето си знаех, че аз паднах на колене, просто ето това движение на ръцете започна да се вдига така ръцете. И аз оттук се отворих очите, пак да запълних и това изчезна. И му се притъпти от много тези нещо, православните храмове в градата. И свещеника изнесе икона на Пресвета Богородица, малка старина, която ми ми заточива. Но това се смирам, аз започна да плача. Той ме попита, защо плачеш, аз не казах, не знам. Той вика, нищо плачи. Но на иконата беше много интересно, че освен, че Пресвета Богородица беше изобразена, имаше в горни, в десни ляв пъдъл, имаше две слънца. Едното беше на слънце на дневно небе, другото на звездно небе. Но две слънца. Не знам, но просто свидетелствам, че наистина Божията майка също ми помага. И така. Това са двете най-грандиозни така неща, които съм достигнала. Разбира се, има и други духовни изживявания. Но това е най-грандиозното, което мога да кажа. Първото за Исус Христос и първо за Божията майка. Нали? Днес все пак да се случва. И друго искам да кажа, че когато разбрах за Петър Велев, съм идвала и Петър Велев се е молил за много неща и те са се случвали абсолютно всичко, което се помоля, Господ ми е помогнал. Съпругът ми от 10 години е болен от псориазис и дойдохме Петър Велев да се помоли за него. И когато се молеше някои от присъстващите жени, казаха, че са видяли светлина от ръцете ми, да се спускват в главата му. И от следващия ден на Николай и съпруга ми главата, ще някаква е болни от псориазис, те знаят, че имат много специфична пълка такава. Просто силно разбавяме, постоянно се люшки и себе и падали. От следващата сутрин аз съм след случайно, не като ми се мисли, гледам ти мама, след главата ти е чиста, нямаш нищо. Абсолютно чиста глава. Без грам да тези господи. И с времето започна се изчиствам, започна се появява не само да се малко тези плахи, а да се появява много кожа. Просто много кожа. Да, но какъв проблем от това, което и Петър Велев предупреждава, че човекът не благодари след това на Бога, просто болестта ще се върне и точно това се случи, след като бяхме започнали вече лечение с хапчета. И съпругът ми дали не вярва, че Господ на него може да му направи такова чудо или защо, не знам, но казва, това е заради хапчетата, те са ми носители организма с нужните елементи и тези това, как още да започна да оздравява. След тези думи аз го предупредих, викаме дай да говориш така, ще ти се върна болестта. Не послушал, върна му се и сега, за съжаление, има дори повече плакане по тялото си, но се надявам, че един ден ще помоля Бога да се. Да дойде тук да те помолим и пъс. Ами на него вече му е неудобно, бе. Ама защо ще му е неудобно? И други неща, но ще свърша с това, което се случи сега наскоро. Вие си спомняте на 8 декември, дойдохме с майка ми много спешно. Втория ми баща, съпруга на майка ми, беше прият в болницата Фуда със съмнение за инсулт. Значи симптомите бяха виене на светло вероятно, нали? С гадане, повръщане, говора му се беше засегнал вече. И дойдоха да се помолиха, и вие се помолиха, и цялата църква, в които бяха останали хора, се помолиха. И с майка ми след това се тръгнахме, занесохме му дрехите в болницата и аз отидох да го видя. Той лежеше блед, просто аз чех се стреснал, дори си мислих най-лошо вече, той лежеше блед. И едва ми говореше после как през зъби някак си така беше много и видях страха в очите на човек, който осъзнава какво може да се случи. Но аз съм казал, бихме спокойно, отидохме с майка ми, помолихме се с тези хората в църквата, Господ ще се даде, всичко ще бъде наред. Ти вярвай и се моли, Господ ще те изцели, няма нищо да ти се случи лошо. И какво си мислите на сутринта? Майка ми отива на свиждане, тя сега в момента плача. Има на свиждане, този човек е абсолютно здрав. Нищо му няма. Лошото е, че той не е вярващ и не осъзнава какво Господ направи за него, но аз благодаря заради майка ми, защото който има болен човек, той ще осъзнава как просто живота му може да се преобърне, нали? И благодаря на Бога просто за неговата любов към нас, която прояви. Е, това е голямо чудо за мен. Този човек, Георги, в момента е жив и здрав, нищо му няма.
Ако ти има мога, не вярва. Ако има мога, значи нещо, трябва да си трудно. В смисъл, че ходи и говори, само Бог нищо ми свърши съди. Да ти казвам, това е нещо, да кажа. И благодаря за всичко. Наистина аз осъзнавам колко е заслужено, колко е... Нямаме никакви заслуги за всичко, което е заслужено. Просто Господ е добър гръч. Благодаря за всичко. Амин. Някои може да бъдат смутени от това, че Света Богородица, нали, протестантите не признават, че тя може да изцелява, тя може да помага, но Господ Исус Христос казва, че светиите, които са преминали, препътват като ангели на небесата. А всеки ангел получава задача. Ангел значи вестител. И Бог го праща. Абе, не има да мога да кажа. Е, само това ще забри. Мога сега да говори за. Може да не остане за мен, така. Е, не, сега, този въпрос ми беше зададен в Котел от пастира на Петната църква. Може ли Света Богородица да помага? Може. Аз казвам може. Защо? Защото аз знам, че Света Богородица е възкръснала с прославено тяло. Знаете ли защо? Защото съм я видял. Затова знам. Тя е възкръснала с прославено тяло. Тя се яви на децата в Подгорие. Тя се яви на децата в Португалия. Тя се яви на децата в Мексико. Тя се яви на Бернандета от Лур в Франция. Преди 200 години Бернандета е сложена в един такъв стъклен саркофаг и стои непокътнат. Виждат се ногтите, пръстите, лицето. Какво е това? Какво е това? Чудо! Това е чудо. И тя изпълнява някои поръчки на Бог. Тя как се молят православните християни на Света Богородица? Майко Богородице, моли Господ Исус Христос, Твоя Син, да ме помилва. Аз отидах в Баптистката църква и те, като наскачаха срещу мен, и ти си говорил, че Света Богородица помага, че светиите помагат, че това помага. Но не помагаш ли? Не. Е, добре, що вие вярвате, че не помагат, аз пак вярвам, че помагат. И си тръгвам. И викам, преди малко се обади и казах, пичето се обади, баптистки сме. Хайде, довиждам. Брат Петре, моли се за нас. Какво? За вас да се моля? Няма да се моля. Но как сериозно ли говорим? Сериозно бе. Вие казвате, че Света Богородица не може да ви помогне. Че апостолите не могат да ви помогне. Че аз ли ще ви помогна, бе, хора? Но кой съм аз, бе? Ма кой ще да кажа? Ми същото, което ви казвам. Което вие казвате. Брат Петре, моли се за мен. Свети апостоли, свети Иоанни, моли се за мен. Това. А Бог се могъщи, нема нужда от такива ходатайства. Той всичко знае. Той знае, че търсите Бога. Търсите Бога по тия пътища. Но когато имате директната връзка, нема нужда. Разбирате? Нема нужда от посредници. Отивате направо при Исус. Защо? Защото Той ни е поканил. Дойдете при мене всички отродени и обременени. Ама аз съм грешен, ама аз съм... Абе, нищо ти си грешен, значи си обременен. Болни, отродени, елате, елате, отиваш директно при Исус. Господи Исус е Бог, ама аз съм грешен. Сега това учение, което някой го проповядва, че ние сме грешни и не може да отидаме направо при Исус. Това е отклонение. Исус ни кани, идете. Стоя на вратата и хлопа.
Който отвори вратата, ще влезе с лицето си и той с мен. Отвори вратата на сърцето си тази вечер и той ще вечера заедно с тебе. Но уния хора, които, както се казва, ако не можеш да дадеш на ни крак, на човека не му взимай бастуна. Не му взимай бастуна, защото той по този начин се моли, по този начин. Тя, брат Балтан, знам, че някои ме слушат с интерес, други не ме слушат. Брат Балтан е 50-те пасти. Не знам дали е жив, той може би е към 90 години. Отива на фронта, но там на фронта още е атин. И заявява, като се върна от фронта, ще изтрепва всички попове. Това са негови думи. Ще изтрепва всички попове. Обаче го пращат да хване език, се казва, да хванат пленник Германия. В една много тъмна мрачна нощ. Отиват един взвод войници да хванат Германия. Промъкват се до някакъв кладенец, където знаят, че германци отиват да си взимат вода. Промъкват се, обаче германците ги разкриват. Осветяват ги с прожектори и става бяло като ден. И започват да ги обстрелват. И брат Златан лега в една малка канавка, залупва се вътре и казва, германецът ме откри, и с картечницата стреля по мене. Ако шумите, удрат по каската. И над главата ми само дрън, дрън, дрън. Вече викам много смел, много коражея. Не се страга кога от смърт, от нищо. Обаче плъста трепере. Ръката ми се удрат едно в друго. И тогава безбожника атеист Златан се помолва. Света Богородице, ако ме извадиш от този ад, цел живот ще ти дам турбата. Бият германците, избиват всички войници, Злата угасват това. Прожекторите по Злата нема дръскотина. Измъкват. И аз ги питам, даде ли турбата? Не съм. Ама тя не ме е изцелила, ама тя не ме е вика спасила. На кого се моли бе Злата? Абе, на кого се моли бе? Тя не е спасителка. Да, не, тя не е, ама Исус е спасител, ама тя пък го е родила. Ама резултатът какъв е? Какъв е резултатът? Ония, които проповядват, че Богородица и че апостолите и светиите не могат да помагат, те имат по-малка вяра. Защото те ограничават Бога и казват, Господи, ти не разбираш. Той човек се моли на Богородица и ти няма да му отговориш, защото ти не го чуваш. А Бог не го ли чува? Бог е ли не също, той чува всяка мисъл, всяка дума, всичко чува. И той ще поведе този човек и ще му каже, сега се молиш и така, сега се моли както трябва. Моли се еди как. Една сестра Мария се моли цял живот на апостол Ян. Мария Чужава. Един ден сънува апостол Ян и казва, апостол Ян, искам всеки ден да бъдеш с мен. Той казва, не мога. Как не можеш, ти си любими ученик на Исус Христос? И не мога. Защо не можеш? Защото ти искаш аз да бъда всеки ден с теб. Една рускина иска да бъда всеки ден с нея. Една американка иска да бъда всеки. Аз не мога. Мога да бъда само с една. И тогава тя пита в съня, а кой може? И той отговаря, Господ Исус Христос. Той може. Ама как може? Ими той може да бъде в България, в Русия. Сега, вярвате ли, че Исус е в Русия? Да. Аз вярвам. Вярвате ли, че е в Америка? Да. Вярвам. Защо? Защото това значи да бъдеш Бог. Не да бъдеш човек една личност, а да бъдеш Бог. И затова тогава сестра Мария се моли директно на Исус. А се е молила цял живот. И Бог уби ли, като се е молила на него? Не я уби. В такъв смисъл. Но аз знам, аз ви казвам, аз знам, че Дева Мария възкръсва. И тази с прославено тяло. И тя има, сигурно, предполагам, има някои задачи, които Бог Отец ни поставя.
да се види къде си, да се види къде си, да направи един какво си. Сега едно момиче Майя от България отиде в Лур и казва, видех с очите си, но аз не повярвах, защото дявола ме подведе. Господ има по-тежко болни от мен. И все едно Господ има план, нали, да изцели 5 души, па другите да ви ги изцеля. И това го правят и майките. Некои, Господи, нали, ако не можеш да изцелиш дъщеря ми, нека не имата болна той да на мен. Какво това вяра ли? Това не е вяра. И тя казва, в Лук се явяваме пред комисия от лекар, проверка, урина, нали, там, кръв, проверка на снимки на това и проверяват диагнозата. Вярва ли? Вярва. Внасят ги там в някакво ясно, някаква такава вана, потопяват ги. Нали, преди това светениците спомнят, за католичка. Мога се да се освети тая вода, както в Битета. Водата беше изцелена и когато потопат в тая вода да бъде изцелена от каквато и болка и болест да бъде. Молят се с тия думи и казват, словото е също вчера тези човек. И потопава този човек и го изваждат от там и го занасят на лекарите. Те казват, нищо не има от болестта. Човечи парализирани стават, почват да скачат. Защо да не го вярвам? Защо да не го вярвам? За съжаление Пламен и Панталей живяха 10 години във Франция. Що се не разходихте до Лурда? Ми не знаехме. Не знаехме. Затова идейте да съдите уния, които се молят на Богородица, които се молят на свети имена, които се молят, защото това били мъртви. Не са мъртви, те са живи. Исус казва, Бог не е Бог на мъртви. Бог е Бог на живи. И ето аз ви казвам до уния, които не са чули. Върнах се от Париж такива крака. Оттекли ми краката. Взимам такива там подводнители, не знам какви, взимах някакви билачи, лекарства, билки, нищо не помага. Господи, изцели ме! И сънувам сън. Моята спална едното легло е така, другото е така там, едното е тук, другото е там. Че си събуждам, ставам и там на другото легло седи един древен воин. Като римски воин с броня, но колената надолу бутушите му са златни. Усмихва ми се. Усмихва ми се и аз чувам над главата си глас. Свети мина. Сутринта се събуждам, поглеждам краката, отиците ги няма. Отиците ги няма, това аз ти го говоря пред Бога. Аз напомнях и питам, там някой прави, абе коя е тая света мина? А те ми казват, не е света мина, а е свети мина. Обаче да говорим и за картините, нали, за тия жени. И когато попитах тия жени, сестри, коя е тая мина, и те ми казват, е там на радиото имаш неговата икона. Ала сестра ми работеше в Дези и отидахме с нея при главната чудодителка на Дези да си поговорим за Бога, говорихме за Бога и тя ни даде по един календар, на календар такъв на Дези с икони от православните храмове там. И аз точно тази икона съм я служил, той е стар календар, преди 5 години преди, и съм го качил там едно старо радио отгоре. Обаче не знам. И тогава вземах житието на светлина и там пише, че са му нарезали краката и са натъпкали вътре в раните кожи от рани от коза и са ги запалили и са укарали да тича Бог. И умрал като мъченик. Точно е бил мъчен в краката и предполагам, че Бог му е дал тая власт, точно такива човеци да изцеляват.
Затова знам, че някои ще кажат, ето готова Петър Брънев, пак се правил на друго учение. Не е друго учение. Учението е също. Защото Исус казва, светиите пребъдват като ангели, а ангелите имат задължение. Освен това, има някои, които пък са заклани душите заради Божието Слово, заради свидетелството Исусово, те стоят пък под престола на Бога. А сега в тълното си говорим пък за тези 144 хиляди, защото чувам лъжливи проповеди, че 144-те хиляди девственици били 50-те пастири. Това били па адвентните пастири. Адвентни пастири, които не били отишли в друга църква, не били влезнали в православна църква и затова не те оскърбили с жени и че църквите били жени. Не е така, но ще говорим в събота, точно върху тази седма глава. Различни са служения. Различни, така пише. Не е само едно служение. Различни служения. Но Бог е един. Различни дарби. Най-различни дарби. Но Господ е един. Но вярата е една. Но кръщението е едно. Кажи братта си. Ела напред. Искам да благодаря на нашия Исус Христос, на нашия Бог и Спасител. През тази година минах и аз в много предстоящи болести, немощни. И благодаря на Бога, на крака съм минал всичко благополучно. Къде с ваши молитви, благодаря на Бога, че Бог всичко може. Да потвърда това, където вие казахте, че сънувах една вечер, за да ми се размине някакво происшествие в Луката, Бистрофия, Чекана, Завика, трябва да отида на Света Мина, за да се помоля за мен, да ми се отиде това нещо. И станах, аз не знаех къде е. Мислех си, Света Мина е жена, както ме го казах. Мисля, че е Света Мина, както бе. И отидахме там, намерихме къде е църквата, не знаех, да запалихме светлица, да там намерихме и на свещениците, положи ръка, помоли се там, молитва и така младите. И минаха около 2 месеца и веска я знаете къде се беше това, с високо към сега. И да ще ви казва, ти знаеш и вика, че аз съм се ловал на мирен пак там. И към ми гледахте, преди отидахме. Да отидахме и с нея втори път, и тя ми е купила, голям е хуй нещо, където е. От едната страна е Света Мина, от другата е Исус Христос. И си благодаря на ключовете, благодаря на Бога, но и светиите пазат. Благодарим на Бога. Послушали. Послушали, ето ако той е бил подпоряне на такова учение. И отиви там, дете моли на това, дете моли на това. Като послушаш, ние трябва да ги чувстваме, светиите като братя. Като сестри, като братя, не е нещо много далечно. За съжаление, проповедници така се направи, че са отдалечени светиите на светлини години от нас. И той и за Бог се отнася така. Тебе ще те чуе Бог, и теб ще те чуе. Тебе и Исус ще те чуе тебе. Точно тебе ще те чуе. Защото той дойде от небето за кого дойде? Дойде за грешно. Той не дойде за светиите, не дойде за богословите, не дойде за царете. И затова се родива обора в една пещера, която е била превърната на обора. За да бъде далеч от света, от всичко, което е светло. Там, при животинките, при теленцето и при очистото. И при агърцето. Там се роди. Нямаше за него место в този свят. Ако беше се родил в палата на Ирод или някъде, ще кажем и да, царете са тия, които може да се молят на Бога. Господ дойде за всички хора. Добре, друг? Кажи, излез на мънки и кажи. Аз само ще питам, няма да се видам. А, ще питам. Значи, Бог да се слуша, той ни слуша винаги на святане, където и да сме. Обаче сърците не са вчера има такъв разговор.
И когато, например, 100 човека на празника, да речем на Свети Димитър, се обърна към Свети Димитър, нали? Свети Димитър, моли Бога за нас. Той може ли да чуе изкотимо? Какво може ли? Може ли да чуе изкотите човека? Едно време ли? Ами, то му е там, как се казва, храмовия празник, че може ли? Абе, слушайте ме, хора, вие в какъв Бог вярвате? А вие вярвате в глух Богове. Абе, Бог чува всяка дума, всяка мисъл, всяка молитва. Независимо, че отпратена къпта. Как, еди който, казвам ви, защото сестра Здравка ми се обажда по телефон и казва: много съм зле, в болницата сърцето му излезнало, отритам, всичко правят с лекарите, но не мога да го кажа проклета. Може се, брат Петър, помоли се. И добре, и затвори. След нея се обади друг, трети, четвърти. Аз забрави с Здравка. И след 10 минути тя се обажда и казва: брат Петър, благодаря ти за молитвата, сърцето ми влезла в ритъм. Аз се направих сърцето да влезе ми. Бе, Господ знае всичко, бе. А Бог знае всичко. Той вижда, че търсиш по някакъв начин и търсиш към Бог. Аз съм се обаждал с сестрани на вас. Моля? Ето, днес съм се обаждал от операция. Да. Сутрин за рано се обадих. И вие се помолихте, тя ми много добре. Слава на Бога. Ви вижте, наистина, ние се молиме, но сега не мислете, че аз съм някакъв по-специален човек. Не, вие се смеете, заедно се смеете. Да, да, да. Вие се подкрепите в молитва. Аз знам, че не е от вас един безлик. Не е от мен, аз не трябва да го. Не, не като заедно, просто, нали, Бог ти казва, двама трима. Е, да, които са събрали двама трима на едно место. Тази гледна точка, казва, това са обаждите. Точно така. Подкрепите в молитва. Ти се молим. Аз се извинявам, че пак помага. Както сестричката така каза, един пример такъв за невероятното чувство, което човек изпитва, когато е в близост с Христос. Не е мое свидетелството, една сестра, мои близки, заболя от тумор в мозъка. Аз вярвам, че Господ е излекува, но тя три или четири пъти сънува един и същ сън, как се явява пред нея Исус Христос и тя отива към Него пълзешком. Пълзешком стига до Него и Той е изполин. И тя успява с едната мисъл да се докосне до Него. И успява да го придърне през краката и казва: чувствах такова благо чувство, толкова ми беше хубаво и приятно, по-хубаво, отколкото когато се гърна мама. Тя, както всеки от нас, разбира се, ще сравнява с някой близък човек, който има и чувствата, които изпитва към него, и разбира се, удовлетворението, което изпитва, когато е близко до това е своя скъп човек. Тя не случайно го направи това сравнение и аз тогава разбрах, че това е бил знака за нейното излекуване. За кога? Слава Богу. Друг някой? Сестра Петя, ела напред. О, не, толкова много, само едно, ето, готово. Ама ето ще има друго. Не как ме правят, това ще е толкова. Толкова е вкусно. Сигурно много сте слушали моя диск, където беше записан, но може би не всички са го слушали, не зная. Аз преди да повярвам в Бога, бях много тежко състояние, защото много ходих с гледачки и врачки, за да ми разбарят на гейте. Много хора ми правиха комшийка, магиотница това. И нещата, откакто се ожених за мъжа ми, всичко вървеше в нов пакет. Само скандали без причина, непрестанно скандали, от нищо става нещо е такова. И най-вече, понеже намирах нещата в къщи,
Нали, топа по-лижава, буркан завързана. Живях много-много неща и много ходех. Значи аз живеех гледна с една жена, идваше над на гости, която беше гледачка и врачка и баячка. И от малки тя ни е баяла, гледала, леяна на куршу, всички такива неща. И естествено аз съм тръгнала по този път на заблудата и на лъжата. И понеже нещата не се оправяха, защото съм била там, не при Бога, и започнах, ходих при Ходжи, ходих при тази в Пазарджик, Щерона, виках и във къщи, тя изля на масата ми най-различни мъртвоти и там, водих я на село, там извади нещо от ръкавите, сложи го вътре, закопава, уж извадила магиите и така нататък. Ходих при Христо в Ботунец, на той път, нали, свещеник, аз следвах, защо ми свещеник. Значи той гадва в Бога в истината. След това, като дойдох тук при брат Петър Велев, Бог ми откри, че той е и за Щерона, и за този Христо, че те са, нали, хора, които той беше дановисма. Аз тогава не разбирах, не съм чела Библията, ходих само по тези пътища и се бех замъкнала. И благодаря на Бога, че когато вече станаха нещата в моя дом, ама много сериозни, ама не търпили от всякъде, аз се разболях от краката. Започнах да не мога да ходя, лекарите ми казват, че от горна баня, че тази болест не се лекува, няма смазочна течност, не мога да си пия лекарствата и нищо не мога да направя. Значи, двама сина имам, един от синовете ми внезапно стана лошо, беше на 24 години, сега на 41, внезапно стана лошо и това лошо продължи близо 4 години и половина. Аз ходих при лекарите, професори, където вече не съм чула, но продължих да си ходя по задачки и врачки, тогава преди да повярвам. И след като вече видях, че няма резултат от никъде, казах, така ми дойде отвътре, казах, Господи, откри ми верния път, не мога да издържам повече, какво става, опази ме рак да не ме хване, почнах да не мога да спя. Живота ми беше от всякъде, в малкия син играеше на машинките, той пък откъде вземеше пари, всичко там отива. С моя мъж има той тук, нека да ми прости, обаче вярвам, че Бог го доведе и го върна от там, където беше. Голям проблем, станаха много страшни нещата. И тогава аз казах, Боже, открий ми верния път. И Бог ме срещна, защото вярвам, че когато искаш верния път от Бога, защото съм заблуден и не знам по кой път хода си вярвам, аз си се молих. И даже искам да ви кажа, че преди да повярвам Бог още така, както Бог иска да се покая за греховете си, Бог ме е спасявал, като се сетят, те са толкова много. Изпращат ме в болница с линейка за инсулт и инфаркт. И аз пълно спокойствие. Какво става? С мен трима лекари от Буково, нали тогава там ходи, и ме изпращат. И аз като отивам на болница, тук Пирогов, ме чакат, то валеше дъжд и те ме чакат, те им са съобщили. Сега разбрах, че от лекарите, че съобщават, когато получиш инсулт и инфаркт, от те как те се подготвят за такива хора. Това го чух от телевизията. И когато отивам там и аз като видях, че те ме държат здраво за ръката, викам, тук нещо има сериозно, да не мърдам, да не шарам. И почнах да се моля. Почнах да се моля и като отидах в болница, те ме качиха там, не помня какво, никакъв висок пол, викаха ми. И вика, бе, на вас не няма нищо, кой ви изпраща. И аз когато, а трима го потвърдиха професор, много голями специалисти. И тогава аз се върнах и лекарката, която ме видя, вика, аз мисля да изпращам дрехите, нали, после ми го казва. И така само вика, какво става? И нищо друго не кажа, нищо друго. Благодаря на Бог, много пъти аз ходих по гледачки и врачки. Дявола ме е влачил навсякъде, защото аз съм му отворила врата и съм ходила по неговия път. Обаче Бог ме е пазил през цялото това време, те са много свидетелства. Как ме е пазил? Как да тръгнах при една гледачка да вода пък и друга гледачка жена? Аз ги водех хората при тях. И тогава пак закъсах една нож. И тогава пак Бог ме пази, той е дълго да ви разказвам как ме съдяха, какво става, как се качи, щях да се кажа в едно такси, едно момче беше, сигурно беше на туман, не знам, много младо, много красиво, много миличко. 12 часа през нощта и аз не бех се качвала на такси, обаче той вика, ела да се качиш на таксито, аз съм с таксито и аз викам, няма на къде да ходя, всички превозни средства са спрели, нямам пари в мен, обаче ще се качвам, какво става, стоя тук на подуене на мус. И той вика, но елате да ви кажа,
аз имам, вика, една приятелка, утре има изпит и вика, този изпит трябва да кажа на баща и да я пусне с мене. А това беше копка от дявола чрез него. Това естествено дявола го е правил. И аз отивам и той ме води към една горичка. Значи той по шосето на подуене под един мост, една търпа и ме води там. И аз като видях, то беше късно вечерта, 12:30. И аз като видях, че той отива в храсталаците и почнах да пища. И той вика, що пищи? Пища и викам, помощ, Господи, помощ, помощ, помощ. И той вика, дойде, той се оплаши и вика, но то 14 годишно. И вика, защо така се плашите, не бойте се, стойте тук, вика, ще отида, ето там и ще се върна, да там нещо да вземе. А той отиде на някъде при негови такива, сигурно, които са заедно бандити, които искаха да ме убият. Те друго, какво ще направят? Той 14 годишно, аз съм на 50, нали така. И не знае какво ще стане, но Бог много пъти от такива неща ме опазвал, те са много. И когато се разболях от болестта, директно Бог ме изцели. Набързо ви казвам. Директно Бог ме изцели без моли, без ходене на лекари, без ходене на... Оставих се директно в ръцете на Бога. Така, Бог ми изцели от лучка, имаш в гърдата. Бог ми изцели от това тук, където получаваш, бях получила напълно съсирена кръв от бронко, от плеомони, от плеврит. И лекарите ме чакаха да умрат. Обаче, Бог ми даваше спокойствие тогава, защото аз бях много притеснителна да не умра, да си оставам синовете. Така, и тогава, сега осъзнавам, след като повярвах, че Бог ме е пазил от всичките тия неща, защото Бог е велик и мощен и иска да помогне на всеки, който го търси искрено и който да го избави от ситуацията, която се намира. И тогава Бог ме изцели директно краката. Обаче след една-две години се върна болестта. Викам, Господи, какво съм съгрешила? Нищо. Не знам какво съм съгрешила, знам, че съм съгрешила. И се притеснявах, как ще говоря аз на хората от Ботевград, от Литакова, от тия за Бога. Имах много голяма ревност за Бога и сега слава на Бога, Бог го прави. И тогава мъжът ми вика, ма ти не можеш да ходиш. Ами викам, аз ако мога да ходя, той ходи 10 метра пред мен. Викам, не мога да ходя, боли ме. И тогава директно Бог ми изцели. Казвам, без лекарства, без нищо. Значи, свидетелство, когато си щупвам след 4 години крака, щупвам го в главната кост, тази кост отпред на десния крак. Четири месеца аз съм ходила с щупен крак, защото лекаря ми каза, моя джипер на снимката, че не е щупен, а нещо там на друго. Отече ми кръка така и аз, мъжът ми се скара, вика, бе, че много си немърлива. Отивай на лекар и то беше от невнимание. Имам този проблем и Бог и сега ми дава мъдрост и разум, като допуска такива неща и го схващам, че е от невнимание. И тогава аз като отивам и лекарът беше дошъл от Буково, тук в този дружба, от тези лекари в Горнобай. И лекарът те вика, иди горе на друга снимка, този крак е счупен и е трябвало да го отдавна да се гипсира. И аз отивам и лекарът ме преглежда и казва, сега ще отидеш при джипето и той да те лекува, защото ние не можем нищо, трябва казва да го чупиме, отново да се чупи. И аз се оплаших и те ми дадаха там да си търкам крака на царевица, на такова вкъщи, нали, от нагревките там, да почивам и след това да хода на нагревки. Обаче, казвам ви, нищо не правих. Абсолютно нищо. Нямам време, тичам напред, кола си слагам аз на грех, такова царевица да си търкам крака, нали, защото той такъв беше. И им казах, викам, Бог ще ми изцели. Но се стресна тогава, като ми каза лекарът, че ще се троши. И Бог директно ме изцели. И Бог ме срещна с тях на улицата, що не идваш при нас, какво се случи? Аз ви казах, че Бог ще ме изцели. Напълно съм здрава, имам снимка, напълно съм защупеното, имам снимка, нали, което го пада. Много чудеса Бог е извършил. Получих бучка на гърдата, отивам при една лекарка, която вярва по православному и тя ми казва, трябва да видим бучката, ма трябва да видя отдолу, че има съмнение за еди какво си лошо. И първо, после другото. И вика, когато ме направи изследване да нямам нищо, аз се моля, нали, Бог така направи, благодаря на Бога. Обаче тя вика, ме знаеш ли, че имаш бучка, колко череша? И вика, след като оправим това, ще дойдеш за другото. Да видим да почнем изследванията. Бог ме изцели директно. Като отидат, тя каза, няма ябучка. Какво се случва? Но тази жена, тя е лекарка,
гинеколожка и мъжа и синовете и всички са лекари. И тя вярва в Бога. И аз вярвам, че Бог допусна тези неща, тя да повярва по-дълбоко, така аз си го мисля по-човешки. И сега, моя син единствени, голямия син, нежения, малко по-младия женен, получи изведнъж, така му стана лошо, че лекарите не можеха да му помогнат. Ходи, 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 където не съм чула лекар. И тогава отидах при една изпорка в Исул. Изпорска, нека да ме чуе. Нека да ме чуе. Значи тя е в Исул. Тази лекарка, специалистка да го изследват за ракови и такива клетки там, каквото има. Защото никъде казват лекарите, те дигат ръце по една турба лекарства, на схеми пие, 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 нищо, нищо. И една сутрин, една нощ, той каза, мамо, нека да ходим пак при тази, защото бе ходил. Но Бог ми откри, че тя е вързана, свързана с екстрасенс. Значи тя с нея общува, какво правят, как правят, не знам, Бог ми го откри това. И тогава, сина ми, когато не може да излиза на улицата, внезапно, това, което внезапно продължи 4 години и половина, и една нощ той плаче. Аз плача и казвам, Господи, и той вика, мамо, не се плаши, вече не мога да издържам. Докато можех да се контролирам, беше добре, но вече не мога и не се плаши, ако нещо направя. Значи, сина ми на една страна, мъжа ми на друга страна, аз вътре лева и казвам 2 часа през нощта, Господи, ако трябва повече да ходя по лекари, но вече бях току-що навлезнала във вярата, в Божията църква ходих, и в НДК-то тогава се събирахме. И аз тогава така казах на Бога, ама от сърце, ама плачех, виждам, че няма изходен път. Но и той беше вече така навлезнал и той не можеше въобще да спи. И аз не разбирах какво е това. И тогава една нощ, същата нощ той се събужда сутринта рано, позаспи 2-3 часа, няма 2-3 часа и стане ми казва, мамо, тази нощ, сега когато заспах, казва, видях, че влизнаха в нашия коридор трима лекари, които бяха специалисти с бели престилки. И казва, единия стана, аз рипнах и му казах какво ми е състоянието. И той ми каза, плани ми тука. И каза, тук ти е болестта. И когато се отидахме в НДК-то, имаше сбиране на Божията църква тогава там, и той не познаваше град Петър Велев. Брат Петър Велев беше там. И той, като излизахме вече от църквата, и каза, мамо, е този беше там, вика, къде ви хвана, вика за ръка, за ръка. Е този, вика, човек беше. И аз, понеже вече го познавах, нали, така се зарадвах, казах на брат Петър, обаче той вика, не съм аз, Бог ме показал, че Бог ще го изцели, нали, по този начин, така той ми обясни. И благодаря на Бога за неговата милост, той започна да ходи на църква, толкова чудеса вършеше Господ и продължава да върши заради голямата милост. И ми казва, след като се оправи, защото той вече напусна работата, Бонжур работеше тогава, и казва, мамо, само пожелах, когато дойдохме в дружба да работа срещу нас, там, точно през шосето, само си го пожелах, но си казах, то толкова хора има почнали вече работа тук, а мен ще ме приемат, па точно па срещу блока. И излизам, вика, навънка, и един човек си води кученце. И вижте Бог какво прави. И този човек, без да ме познава, ми каза, момче, той въобще не ме познава, не съм го виждала, не ме е срещу, и е казал, момче, искаш ли да започнеш работа? Той беше без работа. И казва, ми искам, търсиш ли си работа? Ми е тука, вика, точно където го е пожелал. Отсреща. И много такива чудеса и той ми ги е разказвал. И благодаря на Бог за неговите милости. Благодаря за Иво, малкия, че спре машинките. Има проблем с алкохола и цигарите сега. Но той даваше всичките негови пари и всичките мои пари. Аз при Микупци работех. Като ги вземе една година съм била без една стотинка. Когато дойде сина ми от Тони, сина ми от войника, те беха двамата породени заедно на войника. Там един на така, един на така. Аз нямах една стотинка да му купа едно, толкова нещо на сина ми Тони, сина ми Антуанет, да му купа, за да го посрещам. Такъв беше живота ми от всякъде така. Болести, проблеми, болести, изходен път няма. Но благодаря на Бога за неговата милост, която е неизмерима. И аз ще го славя, докато съм жива. Те са толкова много, че трябва сигурно да ви говоря до вечера. Много от моите сестри го знаят. Нали, благодаря на Бога за неговата милост, която показвам. И вярвам, че ще даде изходен път на всеки, който го търси винаги непрестанно.
с цялата цей душа. И той знае на всеки нуждата и той ще даде изходен път. Независимо, че сега се намираме в това състояние. И аз имам проблем, Бог го знае, брат Петър го знае, много го знаят, молиме се и друго не може да направим. Каквото и да се случи, каквото и Бог да допусне, да ни дава сила да устоиме. Защото той да допуска, когато сме непокорни, нещо да се случи, да не се чудиме защо Бог поти да обвиняваме Бог, защото вярвам, че Бог го допуска и всичко, което го допуска е за добро на онези, които любят Бога. Благодаря ти, Господи, за Твоята милост, докато се живеше да сказвам Божи за Тебе. Благодаря ти за Твоя. Амин. Да привършваме или още малко? Има ли друг, който чуете на смидето? Ще преме да ви кажа, може би вярвах, за разлика от повечето, които тук свидетелстваха, не като дете. Аз сега съм на 48 години, бях на 32 години. Детето ми беше бебе и се случи в семейството ми една голяма драма, по-широкото ми семейство. Брат ми изчезна, беше на 20 няколко години и беше голяма драма вкъщи. Просто много трудно време, през което дори към майка ми, баща ми вече се чудиха и по врачки, къде ходим. По морги съм ходила, защото те нямаха сили да различавам той ли е убит, той ли е. И запознах се с една... Запознах всичките майки в градинката с бебетата. И не знам защо на една майка... Но преди това да ви кажа, всъщност преди това усетих голям благодата Господа. Винаги преди това съм била атеист, абсолютен атеист. Но в това комунистическо време, когато беше всичко само материализъм, имах някакъв глад за духовни неща, за съжаление точно тия грешните духовни. Четях разни книги, нумерология, гледане на ръце, някакви такива неща. Включително бях ходила при една-две гледачки някакви. Обаче в този момент просто усетих, че не ми трябва ни врачка, ни гледачка. Просто Бог ми беше нужен, за да мога дори аз самата да се справя с това голяма теже, такава беше. И почнах тогава, нищо друго не знаех освен православна църква, почнах да изучавам разни неща, да гледам да спазвам някакви традиции, обаче не е това, което ми дава отговор. И си спомням как в един момент, както с количката там, в една църква до Света Тройца, може така да беше името на църквата, както излизам с количката в един момент и си викам, Господи, ако ти си това, което вече си мисля, за Тебе. Ако ти си това, което вярвам, което търся, сигурно не си ограничен само в тази църква, в тази сграда. И си спомням как обикалям градинката и без да съм чела Библията, направо бях Моисей се едно очаквам за всеки храм Бог да ми се обади да ме намери. И познавах всички майки в градинката, но знам защо една жена попитах, това беше 96-та година, Жан Виденов, така имаше голяма... Впоследствие правя тая връзка, де голяма атака срещу евангелските, протестантските църкви, всичко беше за секти обявено. Аз толкова, лично аз не бях толкова засегната от това, обаче си спомням, че я питам тая жена, вие как се запознахте с мъжът? И тя ми казва, в една църква, по което аз си представям само православна църква. И казвам, как там се мълчи, там... Тъпо даже, почти как го видя мъжът. И тя много плахо, много се едно, че агент има пред себе си. Нали? Само вика, но това е една друга църква. И толкова тихо каза на думата друга, а на мен тук просто ми експлодира. Нали? Аз знаех, че това е. Викам, кажи ми, какво вярваш, какво правите? И тя ми, Исус, вярвам. Добре, викам, аз как да повярвам? Тя ми казваш една молитва на покаяние и ме остави така. Тя нямаше смелостта да ми каже каквото и да е. И аз скривирам вкъщи и откривам топлата вода. Аз дори не знам какво е молитва. Дори не знам как и започвам да говоря вкъщи пред нощта, на кого и как. Само казвам, Господи, помогни ми. Почти оставам само с тия думи, защото не знам какво да кажа. Покаявам се, ама дори не знам какво е точно това.
Обаче няма за добра въпрос. Беше през нощта, да, живеехме с мъжа ми, с бебето и майка ми и баща ми заедно. И аз, понеже не смея на никой от тях да кажа нищо, и си спомня, че съм в кухнята и някакъв глас се опитва да ми каже: Марина, нормална ли си? Нали, какво си говориш сама? Обаче в следващия момент, като понеже някоя сестра свидетелстват, такова присъствие на мир и на любов никога не бях изпитвала. И просто това беше абсолютното свидетелство, че не си говоря сама, че не си въобразявам, че не съм ненормална, а тогава знаех вече какво е Бог. И когато отидох веднъж на църква, просто успях да остава бебето за малко, с тези хора, жената и мъжа, те най-накрая така се престрашиха и доста ми говориха за Бога. И отивам на църква и аз съм с притеснението за това, какво представляват протестантските църкви. И те ми казват: абе, може и да не ти хареса, може да седнеш до някой, дето не се е нил, не се е къпал, но просто не си слагай погледа върху човека, търси си Бога. Говориха на езици, въобще не разбирах какво става, само за малко си спомням, че се говореше за блудния син. И в този момент исках само да ви кажа, че никой не ни беше говорил за това, че Бог е жив, в смисъл, че Бог говори на хората. Обаче на мен Бог ми говори специално за брат ми, че ще се върне жив и здрав. И аз се прибрах вкъщи и им казвам на майка ми и на баща ми, защото те наистина бяха като болни. И майка ми вика: ти затова ли ми остави бебето да ходиш по разни луди работи? И така. И беше голяма съпротива. Но аз го бях чула, вече знаех, че Бог говори. И това като свидетелство само да ви кажа, че бях най-нетърпеливия човек на света. Бог ме направи постоянно в това да очаквам. Специално тая линия с брат ми, и 10 години по-късно той наистина се прибра и здрав, преминал през разни неща свои, така сложни неща, и той си търси Бога. Това беше едно свидетелство, че наистина Бог много бързо ми казва, че говори. Доволя си, исках да ви свидетелствам. Не съм се сещала да се моля на някой друг, може би, защото не съм израснала в семейство, в което имало икони. Просто вярата ми беше така насочена, че аз знам, че и съм повярвала в това, че Исус изцелява. И когато преди 2007, преди 5-6 години, ми стана нещо на кръста, дискова херния, не знам какво, казаха, че трябва да мине известен период преди да почна да хода на балнео санаториум и нещо, да премина той най-върховия, острия период, това, че той не минава. 2 седмици, 3 седмици, 5 седмици, 2 месеца, 3 месеца, болки. И накрая ми казаха, да бях почнала да хода по стълбите и така като на стълбец, парали с болни хора, нямаше ми се кръка. Ми казаха, че тотално ми е обреден кръка и аз ще се парализирам. Не мога. При няколко лекари в Пирогов, Александровска, най-добри ходихме. И даже мъжът ми казва: не се притеснявай, друг лекар ще намерим. И аз все едно до този момент съм била така като умаяна да чакам от лекарите. И все едно се събудих от сън и му викам: да знаеш, че нито един лекар повече няма да ми го каже това. Най-добрите може да са, ограничени са, просто ще чакам от Бог, за който няма ограничени. И тогава си спомням, че говорих на Бога, че нямам, то наистина точно това беше молитвата ми, нямам никакво съмнение, че можеш да ме изцелиш. Защо? Само ми кажи, ако има причина, нали, поради която да не се случва това. И той ми показва абсолютно забравени от мене хора, на които обаче не съм простила. В смисъл, забравени хора, една момичка сме били на 20 години, но в момента, в който сетих за нея, тук ви изпитах това чувство, когато... Неприятното, да. И някои други, включително имаше някой от църквата, така. И беше изцеление наистина първо на душата ни. И след това беше просто въпрос на
Една най-обикновена молитва. Един брат се помоли, каза Дух на него да излезе. Дори не беше нещо драматично. Аз просто знаех, че това е нещото, което се нуждае, да, това е изцеление. И никога повече. Аз в момента, в който това се случи, аз знаех, че съм изцелена, даже му казвам на мъжа, ми отиваме на пирин. И той вика, как те мускулите са ти атрофирали, те още на 20-тия ден ми бяха атрофирали. Викам, аз имам нужда да имам тук печат на челото, че не съм инвалид, че няма да бъда. И заобщо не съм имала повече никакви оплаквания. Обяснявате ми, че това не може да изчезне, че не може, че ще го имам през живота си, не съм имала. А миналата година там направих нещо. Ходих на един масаж, който трябваше да е най-нормален класически масаж. Оказа се, че началото на миналото година беше това. Оказа се, че тая масажистка и както в последствие обаче чувам и само мога да предупреждавам хора около себе си, а почти всички масажисти работят с разни енергии. И тази беше някаква рейки, която само за няколко секунди ми направи нещо, но аз тук го усетих, просто в корено се усетих нещо. И още от следващия ден краката ми отекоха. Не бяха сигурни, това правиха ми изследвания и така. Оказа се, че нещо на щитовидната жлеза. Трудно се въобще се установи какво е, защото тия симптоми не рядко съпътствали точно тая болест. И така, докато наистина си беше борба и просто се връщах назад, къде съм отворила такава врата, въобще да се засека с тази жена рейки. Имаше една връзка там с един екстрасенс, покайвах се за това нещо и слава на Бога. Но включително стигнах до там, да, това исках да ви кажа, че то не беше просто така на щитовидната жлеза нещо. Цялата ми имунна система така се беше обърнала срещу мене. Имаше антитела, които бяха не знам колко сто пъти над нормата. Автоимунни реакции. Автоимунни, но става дума с много високи норми. Да, стойности. И вече договориха лимфни възли, какви имало, биопсия ми правиха, но слава на Бога, просто в неговите ръце. Абсолютно съм здрава и свидетелствам за това, че е верен и че е изцелител. Слава на Бога, ако се дадим. Свети, имам благодарение, Ветелина. Добър вечер, че се поръжда Христово на всички. Бог да ни благослови и да ни спава с мир и светлина. Ами аз искам да ви прочета един акростих за Рождество Христово, това от последната ми книжка. Надявам се да ви хареса. Нали знаете какво е акростих? Обясни. Ами акростих всъщност е честито Рождество Христово да се изпише в вертикал надолу. Срещу всяка буква излиза изречение и става текст. Така може да се направи на името на човек. Чуйте всички, тази нощ е празник, ето вест донесе ангел в светъл лик. Стадата в мрака пазаха овчари, тържество небесно сънят предвари. И хвала на Бога чудно се разнесе, както цялата вселена се понесе. О, хайде в един глас да запеем, радост Божия нека да посеем. О, слава на Бога във висините, жени и мъже му се поклонете. Да има на земята Божий мир, едно благоволение без пир. Светла звезда Витлеемска изгря, таинство свято земята засия. В обор роди се Богу младенеца, от света дева по воля на Отеца. Христос повит в яслата лежеше, райски ключ в ръката си държеше и всички кротко му се поклониха, подаръци различни му дариха. Ти и аз стреля от вяра там да бъдем, о свята ноше греха да пропъдим, в човешките сърца чудото да оживее, от мир Господен душата да прелее. Еми това е акростиха. Аз също мога да ви дам едно от многото свидетелства, които имам, но аз трябва до сутринта да разказвам, ако започна. Понеже тази година имах доста изпитания, скърби и в един момент, за съжаление, ме хвана отчаяние, униние, дори направо се депресирах. Минавах през изключително трудни неща, с които не можех да се справя. Молех Бог за помощ, но
понякога човек ненадейно излиза от правия път, после валят духовните шамари. И една вечер, когато се прибрах, понеже аз се моля на Господ, също на Света Богородица, много се моля, и видях, че иконата на Божията майка изтичаш от нея елей, който продължи около 8 часа до 3:30 сутринта. И аз в първия момент се изплаших и даже не можех да повярвам на очите си, но впоследствие вечер разбрах, че по Божие допущение това се случи и Бог искаше да ми покаже, че до мен не ме е оставил, Света Богородица също. И има една приказка, така като много хора казват на Коледа стават чудеса. Коледа, знаете, че от езическо понятие календа. Но всъщност, наистина сега в рождествената нощ при мен стана чудо освобождение на душата ми от вериги на депресия. Аз бях вече на края на силите си. Вчера застанах пред Бог, молих се много, дори омесих една питка и докато я месех се молех: Боже, дай ми освобождение, дай ми изцерение и дай нов път, ново начало да изляза от цялата тази верига, защото чувствах как дявол иска да ме влачи с верига напред, докато ме вкара в пропаста долу. Молех се един час и в навечерието на рождество, 20 минути преди това, почувствах изключително освобождение. Просто нещо ми просветна и сякаш падна пелена от очите ми, от лицето ми, и разбрах, Господ ме чу и ме хвана за ръка. Не знам какъв е промисъла му за напред, но му благодаря от сърце и наистина това се случи при мен в навечерието на рождество. Аз получих освобождение. Знам, че трябва време, за да се възстановя напълно, да изчистя сърцето си от неща, които са ми пречели, но слава на Бога във висините и на земята мир между човеците, благоволение. Бъдете живи и здрави! Амин! Други желаещи за свидетелстват. Виждате, че не е страшно. Виждате, разказвате си. Мога да дам едно чудно свидетелство, как бях изцерен по чуден начин преди 4 години. На 9 юни 2008 година претърпях инцидент. Аз съм велосипедист, карам доста много велосипед, и на една алея има, която е между хладилника и Симеонско шосе в гората. Там влизам в гората и няколко човека тичат и аз карам, но карам така, че бавно, няма да ги засегна или по някакъв начин нещо да се случи, обаче те скачат и започват да псуват. Да ме псуват, да говорят, да викат. Аз подминавам и си продължавам нататък. И те продължават така известно време и, както се казва, дявола си няма работа и има на известно разстояние. Какво се обърнах и казах и на вас да ви се случи това, което говорите. И продължавам да карам, но бавно. При което единият се затича, аз се опитах да завърта колелото, да избягам. Но той ме хвана и тръщна колелото на събория там асфалт. И ми щупи кръка. Но щеше да ми щупи главата, искаше да ме смачка, направо да ме убие. Беха освирепели буквално. Но за това си бях виновен аз, но както се казва, всяко зло за добро. Защото по това време бях летех буквално, върших нещата така с голема скорост. Може би до известна степен пренебрегнал Господа и нещата не се случваха така, както може би трябваше да се случат във вярата към Христос. И както идеята избягаха.
И аз ставам, аз не знам, че ми е счупен кръка, но болката е невероятна. Мисля си, че съм навехна, ставам и тръгвам да ходя. Минават хора, не ми обръщат никакво внимание. Обаче идва едно момче с един джип. Бог го изпраща. С един джип. Какво ти е, какво става? Качваме на джипа, качваме колелото отзад. Аз междувременно се обадих на родителите ми. Отивам в Пирогов. Правят снимки в кабинета, лекарите викат, нямат и нищо стъпва и тя не мога да стъпа на кръка изобщо. Да не говориме, че съм целия в кръв и така нататък. Както и да е, бинтоват ме, оправят всичко. Обаче вкъщи болката продължава. Те викат, отивайте вкъщи, нали? Стой там, почивай. Както и да е. Нищо. Аз се опитвам да се раздвижвам, мисля си, че нещата са... ще се оправят след някой друг ден. И ми дават само 5 дни отпуска и аз съм длъжен да тръгна на работа. Ходят патерици и на понеделник отивам на работа. На вторник шефа ми ме вижда, това на 5-6 ден. Шефа ми ме вижда, вика, на моя отговорност отивайте лекувай. Аз продължавам да се разкъщи при джипито, трябваше да се вземат болнични и на 12-я ден тръгвам да се разхождам, защото трябва да тръгвам да отида на работа. Жестока болка. И както нашите български лекари, като навсякъде искат пари, отиваме в Пирогов, плащаме, за да ме прегледат. Оказва се, че кръка ми е счупен. Веднага ми дават отпуск, но ми казват, не можем да те гипсираме, няма как. Това е плаваща кост, счупена, кубичната кост, тук тя няма как просто. Трябва да ме гипсират целия, да ме сложат на ребро. Вика, седиш в покой, това е. И след 12 дни на патерите съм ходил. Без гипс, без нищо. След 35 дена или 40. Всичко отмина. Обаче каква беше причината? През цялото това време сайта на брат Петър, всички свидетелства, четене на Библията, молитва, пост, всичко това, което трябваше да се прави, благодаря на Бога го изпълни. Бог ме запази от много по-страшни неща, за което му благодаря от сърце. На втория месец вече можех да карам колело. Обаче 4 години не карах колело. За първ път тая година започнах да карам колело. Имах някакъв такъв страх, може би, но пак Бог ме е запазил от някакви сигурно по-страшни неща. Искам да кажа също, че ме е удряла кола далеч преди да повярвам. Така ме удари и ме завъртя, но нищо не ми щупи раните ни ми. И след удара станах и започнах да тичам. А удара беше жесток. Тия хора помислиха, че шофьора помисли, че ще отиде в затвора заради мен. Аз ти тръгнах буквално от хората и повярвам. Те разбраха, че нищо ми няма. Бог ме изцери от... имах кръв в урината, смъкнат бъбрек. Правят ми изследвания, разболявам се. Казват ми, имаш пиелонефрит, грешена диагноза. Да, обаче нищо не ми се случва. Казват ми, ще разболееш от вирусно заболяване и ще умреш. Аз се разболявам от вирусно заболяване и нищо ми няма. Де факто, освен вирусното заболяване, бъбреците ми работят нормално. Разрешена диагноза. Отивам на изследване, правят ми изследване за проверка функция на бъбреците. Ми казват, той мирен нищо не прави. В един момент се закашлям, бъбрека ми пада. Кръв, нали, в урината. Така известно време мина. Правят ми проверки. А това се случва в Ливия. Част от нещата се случват в чужбина. Търсят, нали, моите родители начин да ме лекуват в болници. Това, но аз си седа вкъщи, нищо не мога да помогне.
плът на бъбрек, как ще го закачат, няма как. И в един момент Бог ми изтери, всичко изчезва. Ходиме, правим изследвания, няма нищо. Кой да качи бъбрека? Кой да вари куста? Кой направи това? Как да не повярвам? Аз съм лекар, трябва да вярвам на лекарство, да прокламирам лекарство и всичко друго. Преди 10 години Бог ме изтери от жестока инфекция, гнойна. В тялото, циркулират гной. Изтисват антибиотици, гелове, маски, кволине, нищо. 10 години мах. Не може и да постя. Обаче Бог вика, няма как. Накрая просто той ми каза, само поста, както казва този, това не излиза без пост и молитва. Да. Има, няма две седмици, бях в терен на този месец. Не пия нито едно хапче лекарство. Не, че не съм боледувал, но не пия нито лекарство. Молитва и пост. Няма рак, няма каквото и да било. Не те страхувам, каквото и да се случи, каквото и да съм бил болен. Боже, помилуй мене грешния, помогни ми. Бог ме изтерява. Ето, 10 години не пия лекарство, какво ли не. Случвало се да имам изпитания, и падания, и ставания, и болести. Благодаря на Бог. Казвам, че лекарството не са необходими. Молитвата и хвостта са най-добрите лекарства с вяра. Благодаря на Бог. Няма други свидетели. Има ли другото свидетели? Брат Петър, може ли аз му мога? Може. Давай ли казвам? Ама, не за мен, за дъщеря. Може. Значи, слава на Бога, братя, три, ние с моя мъж имаме три деца. И голямата ни дъщеря от мъничка, някъде беше около на 2 годинки. И както си върви примерно с мене, може лекичко да се спъни и нещо си ставаше с езика. Нямаше епилепсия. Да, водихме я по лекар и години наред и те казваха, че получавала някакви експиранторни гърчове. Посинява и даже ми е хапала и пръстите, аз за да и дръпна езика, нали така. Обаче аз след като повярвах, разбрах, че това си е бил един дявол, аз нали не знам, и си я возиме по лекари, пие най-различни хапчета, така да залешава много, нали, така както Любослав тук сега това момче го стъпчат с хапчета. И тя започва да чува някакви гласове. Вика, мамо, абе ти както правиш еди какво си там нещо съм правила, абе до нея седи същата, тя се казва Асия, до нея седи същата Асия. Тя вижда вече, вижда нещо. Друга Асия. И тая, другата Асия, вика, гледа така, аз вика, те гледам теб, обаче тя хич не мърда. Не мърда, нито даже вика, не трепва. И аз си викам, вътрешно ти викам, абе, какво става с това моето дете? Обаче тя днеска така, утре така и се ми разказва някакви такива истории. И нали преди години имаше зелени човечета, кики, мики. И така и аз и дъщеря ми вика, мамо, ами еди кой си? Каза, че от еди коя си планета и даже името му каза. Та, са извънземни, както ги наричат, нали така. Един пак дявол. И аз имам сестра, която живее в Стара Загора. Тя ми беше дала един нов завет. Тя е повярвала преди мене и ми вика, сестра ми, ето ти тук това ново завет, че чети. И аз както сестрата, не знам кой е Господ. Верно, моята майка ме е карала в църква, там нещо на Богородица, там нещо. Правили сме нещо, свещичка от този род, нали, както всичките сме го правили. И една сестра в Стара Загора се изправила в църквата и казала на сестра ми, еди коя си, ти имаш племенница в София и в нея се е вселил дявола. И сестра ми звъни по телефона и казва, сестра ми, ти и Валя, мъжа ми, трябва да се молите. И аз викам, за какво да се моля, аз не знам как да се моля. Ами така се казва, нали, там при теб.
че във вас се е вселил дявола. А пък аз си мислих, че това нещо, той, който е ръководи, че е от Господ, както повечето хора сега си мислят. И тя вика, ти, Валя, трябва да се молите. И аз викам, скъпи, трябва да се молим, нали? Обаче мъжете малко трудно може да ги накарат да се молят. И аз викам на дъщеря ми. Викам, аз я сега ще коленичим, ще си клепнем долу, нали? Аз коленичим не са го казвам. Клякаме долу и започвам да казвам, Господи, ако това нещо, което е в Асия, е от Тебе, защото аз мислих, че е от Господ това нещо, нека остане. Но ако не е от Тебе, да се махне, защото музика пускаше, бе, някакви такива дяволски работи. И около един месец аз с дъщеря ми, без моя мъж, и повтаряме тези едни и същи думички всеки ден. И се минава около един месец и аз я казвам. Мамо, еди кой си, името му казва, а ние сме си играели на криеница. Значи, аз съм в хола, примерно, или в кухнята, аз се отива в другата стая и ние скриме черпак, някакъв предмет скриме, тя идва от другата стая и вика, еди къде си. И аз, нали, така се уверявам, че наистина има нещо, което я ръководи. И така, един месец се молихме с това кратко изречение. Господи, ако това нещо от Тебе да остане, ако не да се махне. Минава си един месец и тя казва, мамо, еди кой си, ми каза. Ася, аз трябва да те напусна. И тя го пита, защо? И тя, и той казва, защото мене ме спира огромна сила, и тази огромна сила е Исус Христос и дъщеря ми беше освободена. Велик е Господ, велик. Так, да, разбрах, от много години съм го разбрала, че това е бил дявол от мъничка, където я е измъчвал. Обаче моя мъж е намирал там, където е живал Тол Петрич. Но в градата, примерно, ние сме нали децата ми са три. И я намирал детски закуски, примерно. Едно време имаше детски закуски, нали така? И оставени тези детски закуски, да ги примерно някои от децата да ги вземат, нали така? И съм намирала какви ли не работи, явно някой нещо ми е правил. Намирала съм отрязани кърпи, дрехи съм изчезвали, явно някой ми правил някакви такива лоши работи, но благодаря на Господ, Бог направи чудо с моята дъщеря после. Тя като се занимаваше с тия работи, вече ние тръгнахме да ходим на църква. За първи път отидох на църква в кино Петър Берон. И така известно време ходихме и две момичета решават, има ли подбуда, аз вярвам, че от Господ, да се моля заедно с моята дъщеря. И отиват в центъра някъде, в някакъв парк, и седнали на една пейка и дъщеря ми била в средата. Нали? И те си сложили ръцете една върху друга и за да не съблазняват хората, които минават, били с отворени очи. И обаче те се молили. Започнали да се молят. И точно в този момент Бог посещава дъщеря ми. Тя беше точно кръстена със Святия Дух, започва да говори езици, които тя не знае, както нали. И Бог ѝ дава и видение. Тя се вижда в едно блато, ама е до тука, потънала и вече направо се дави, край. И идва един човек, Исус Христос идва, изважда я от блатото, като я плаща за подмишничките, тя нали на сигурно на 10-12, не знам на колко години, там някъде. Изважда я от блатото, слага я една полянка и казва, точно като ми направи така, сложи си Господ ръцете върху главата и така надолу, и тая пиня надолу смърт, нали така си едно обича. Е така минават му ръцете, очиства я. Вика, облечен, вика в една бяла рокличка и ме хвана, вика за ръката и по една тясна пътечка. Колко беше? Не, не била тя.
колко годишна? Ами сигурно е била 13 годишна, не знам. Обаче вървеше по пътя на Бога. Моя мъж не беше тръгнал. По-православно му той си вярваше, както всички сме били, нали? Не е друга тая вяра. Не, аз знам, че не е друга, обаче мисълта ми е, че не, че там не е право, обаче всички сме правили така. Отиваш, запалиш една свещичка и кой откъде нищо не сме правили друго. Нали така, без да знам. Точно така, да си кажем, аз не казвам, че там не е Господ, Господ е там, Господ е на всякъде. И моя мъж един на няколко пъти направи забележка на моята дъщеря, че така ходи, се събира с вярващи, тя се отклони. После тръгна по, как да ви кажа, няма да казвам името, обаче като настра цветанка, сина е. Овладешки мач. Така. И Господ направи второ чудо с ня. Бог я освободи от всички зависимости. Без тя да се е молила. Тя е в Италия, сега има две дечица, аз само тога. Господи, ти можеш, Господи, ти можеш, Господи, развържи, Господи, освободи. Господи, чудо направи! И просто благодаря на Бога, тя е освободена. Освободена е, дори има две дечица. И сега едното ми внученце днес, кой се казва Жан-Пиер. Бабо, помоли се на Господ. Неговата дъщеричка, неговата сестричка на една годинка, вика, Анаис, много ме скуби за косата, бие ме. И вика, Господ да ме изцели, защото ме боли косата. И така, че Господ е велик, даде и деца. И сега, на първия роден на внучката ми, дошла другата баба, която живее в Италия. И аз на моето внуче само по скайпа съм му казвала, Жанка, искаш баба да ти спя една песничка? И той кога иска, кога не, и на рождения ден, той искал да поздрави сигурно сестричката му. И казал, аз искам да изпя една песничка. И баба му казва, коя песничка. Примерно, може да искала хей, ръчички, хей ги две. Обаче той казва, не тая, не тая. И започва, моята песничка, моята песничка. И Зелда почнал да пее. Кой направи мене, тебе всички, мене, тебе всички, мене, тебе всички. Кой направи мене, тебе всички, наш татко Бог. Та песничка изпяла моето внуче на другата му баба, която искала светска песничка, обаче той казал не моята песничка. И така Бог е велик, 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 нямам думи. И сега ще ви помоля, не знам, ако някой има на сърце, ако Бог го подбужда, да се молиме, да ме подкрепите в молитва за моя мъж. Преди 2-3 години го оперирах от рак на гърлото. Той ми беше забранил да казвам от какво е болен. Обаче оперираха го, беше добре и сега със всеки изминат ден става зле. Тук на една сестра Янка, където почина, се беше дало, че мъничко останало. И може би сега това е станало. Отново се е върнал този рак и тубор, не ви знам, нали? И едвам говори, едвам. Значи направо като ми говори дома, все едно ми крещи и крещи, а той иска да ми каже. Викам, абе, млъкне бе, човек, хлебарките викам те чуха в мазето, бе, не ми вика така. И той вика, ти си нямаш да представя, аз се напълвам, за да му излезе глас, за да ми каже нещо. Ако иска някой да ме подкрепи, молитва се. Бог да покаже мъжа, да му подари, Валентин се казва, да му подари искрено покаяние, да се хване право за Господ. Да. Лъчка колада е и тук е на точка. Дали гори на една. Дали изгаря или просто посъдно място? Ще се молите? Другото е стъмнина. Окей, това тук е напред. Другото е стъмнина. После, как ти казваш тази? Ваня се казва. Ваня с една хемотерапия. В Германия. Рак на главата има 5 химиотерапии, има и се натрога да се изтерапия. Къде ти се случва?
Излезте се. До други хора ще моля ви. Така, казвайте. Абе, нещо каза, защото видно с влизането е резултат на какво бе? Притеснение, там и ходи ли по брат? Взела ли си по брат? Не. Не, не екстрасен. На кафе гледала ли си? Не. Не, на нищо не си брат. Не. Ей, право. Добре. За тебе какво ще му? Нека се изправите, се моля да ви. Господи, моля ви се за това детенце и обичаш децата. Апостолите ги възпираха, но ти им каза, не възпирайте децата да дойдат при мене, защото на такива небесното царство. Моля те, Господи, това да се го мъчи астма, бронхиална астма. Ние те молим, Господи, да разчупиш всяка наследствена обремененост върху това дете от родители, правилните, баби, деди. Ако някой се е занимавал с окултизъм, да изгори всяка демонична връзка. Ако има кръвнина, да покриеш своята кръв. И това дете да бъде съвършено развързано от свобода и мистерен. Крупна астма. В името на възкръснания Господ Исус Христос, който се роди преди 2013 години в Битлев, сега ти заповядваме, напусни тялото на това дете. Отиви там, където Бог е определил място и не се връща и не обрежда и другата. Заменяме с дух на сила, здраве, изцеление, самообладание. Господи, помилвай го, изпълни го със Святия си Дух. Отче Святи, изпълни това дете със Святия Божи Дух. Да се разпръсна всички нечестиви болести и духове. Напускай, братя, да кажа, освободи го. Излез, освободи го, освободи перите другое. Излизай, махай се от него, отивай там, където Бог ти определил място и не се връщай. В името на Исус. В името на Исус Дух на Атма, вън от това детенце, отиви там, където Бог те обрели от нас. Господи, помилвай го и сири го развържи го, унищожи това нещастие. Съвършено здраве и съвършено царение. Амин! А бе виждам една хлебарка, тръгва да излиза, като все едно, че е ботнала хлебарка и излиза. Такива са смели, тази са тия. Упорита е хавалката, не знам дали знаете, като ви отрежат главата, 3-4 дни живе. Началото на молитвата. Значи тук трябва после молитва. Това е бяда, къде че вътре имаш хлебарка, да е молитва. В началото на молитвата един войник с автомат стреля, тича и стреля. Хубаво време. Слънце, небе. И после се завъртя картината, едно силно слънце свети така. Обаче на края на молитвата, като се гони с духа, се появява една маска на кукер. Маска на като кукер. Гониш духа. То има ли някакви такива слънчета, кукери по дете? Да. В началото и продължение на цялата молитва, цифрата е едно така, едно да написи. Единица, да. Когато почна да гониш, нещо като залив, не мога да разбера така изи, залив, с черно, точно си почна да пресъпя, да се оттегля. Все едно черно, нали, започва да се оттегля. Махне тази черно отново. После се е пак залив отгоре, пак се синя, пак почна да се оттегля и сушите се увеличава.
Господа те благослови. Кажи. Имаше едно също, като лърт, може би, но светла, с кафеника в крайска кафеника в рожа. А тук като че ли диря от нещо кърваво, така и нещо измъкнато от там, а отгоре между птица и тъмна пеперуда, нещо кадифяно такова, с крилете така на входа и изхода на това пространство, което за освобождаване. Има известно колебание, дали ще продължи нататък. Да се не иска да излиза лесно, да. Нига, трябва да ми си изповедал от ти. Изповед правила ли? Аз тук, да, нали тук е като всичко, да ви е предполагато. Май месец, май когато е дойдал за първи път, трябва като всичко, да. Трябва, че повтори. Ако можеш, кой род не излиза чрез почи молитва и трябва да направим и пост. Това е лебарка. Не е страшна, но е пречи, нали не може да диша, да дишава. Ще приложим и пост на него. И не бой се, само вярвай. Просто ще даде победата. Господи, моля ви, предостави сестра, ти знаеш причината, или може би това заболяване последствие от греха, каквото ти е съгрешавало от малко детенце до днес. Помилвай я, прости греховете. Ако има наследствена обремененост, поради грехове на родители и прародители, ние те молим да покрие всичко с Твоята кръв, Господи. Ти за това дойде, за това страда, за това те биха, за това те унижаваха, за това те разпадаха, да съвършено да можеш да изцеляваш. Моля те да изцелиш тялото. Молим и си тази миола да се стопи и да изчезне в името ни Слово. Моля те, Господи, за съвършено, духовно, а и физическо здраве и церение в раните на Исус. Душе святи, моля ти изцелия в раните на Исус. Отче святи, погледни на нея пред жертвата на Исус. Приеми я и благослови на Рождество Христово. Да си излезна от рук здраве и церена в раните на Исус. Амин. Облечена в национална носия играе хоро. Еми, ще се радваме. Повече да се слави Бог. Петре е дал лоза, обаче листата са повехнали така, защото никога. Ами повече трябва да се поливат с Божието Слово. Ще повече Слово. Сърцето. Димитър е. Господи, молим те за Твоя раб Димитър. Сърцето! Ти си сътворил страшно и чудно човешкото сърце. И учени, и лекари, и академици се чудят как работи това сърце. 70, 80, 100 години някой път, без нито една минута почивка. Защото ти си заповядал и то работи. И ние те молим за този наш брат, сърцето да заработи в пълна хармония с всички органи, лези и цялата кръвоносна система да бъде обновена. Кръвното налягане е нормализирано. Господи, помилвай го, сине Давидов, той човек и съгрешавал. Но ти дойде за грешниците и затова те молиме, каквото ти е съгрешавал, прости греховете. Почисти го от всяка неправда и цели го. Помилвай го, Господи, спаси душата му и цели тялото му. Амин. Значи едно сърце, отделено от тялото. И отгоре се дава нормална електрокардиограма. Да. Само, че всичкото това е на черен фон. Електрокардиограма. Това е... Нормална електрокардиограма. Господи, милост за Бойка, молим ти да я цериш. Молим ти да очистиш кръвта й. Молим ти да я цериш бъбреците. Да изцелиш всички вътрешни органи и всички органи и системи да работят нормално. Ако някакво
Господи, отравяне на кръвта, ние те молиме да бъде защитена и опасена и царена в раните на Исус. Понеже Господи си ни казал, ще изядем или ще изпием нещо смъртоносно, то няма да ни навреди. Ето, Господи, тя оповава на Тебе и ние те молиме, Бойка да бъде съвършена и царена. Развързана, освободена от всеки болестен, зъл, нечист, окултен дух, от комунистически дух да бъде развързана и освободена. Изцери духа, душата и тялото ви. Амин. Значи върви по един коларски път и държи две въжета на велата така и дърпа, ама какво дърпа не те вижда. Какво влад? Тежести. Една перничка печка. Е, една перничка, не перничка. Една перничка печка стои такава завъртена, малко насам, и кюлците не са включени към нея. Печка. Кюлците не са включени към нея. Ани, стоят. Ани, казва. Ама нема ли да сложите тук едно тело? А, не дава. Искаме. За да се изравнатва, да бъдеш хубава мама, са здравни зъби. Ама тия са... Те тия ще падат. Какво правите? Златите. Не можеш да излезеш? Да пораш. Ти ми жалко не е сирен, ти не искам да е сирен. Не сирене, ярче трябва да е. Сиренето не носи и кал, и ярче. Да. Господи, молим ти за малката Ани. Костите, ставите, зъбките, всичко да расте в нея в правилна форма. Господи, моля те да я благословиш, да я изцериш, да я помилваш и да я пазиш от всякакво зло. Пази я от падане, от нараняване, от заболяване, от настинки. Господи, пази я. Наистина родителите се стараят да я пазят, но ако ти не я опазиш, трудно ще им бъде да я опазят сами. Затова ние те молиме, прати ангела си да я пази, защото тя е твое дете. Тя е записана на небето, след като е кръстена в името на Отца, Сина и Святия Дух. Нека Твоя ангел да я пази и Твоя дух да й помага зъбките да израстват правилни и здрави. Благодариме Ти и молиме Ти за нейния баща, брат Коста, разреши проблемите му. Той се колебае какво да прави в работата, какво да работи. Насочи го в правилния път и в правилната посока. Помилвай го, благослови го и изцери го, Господи, бъди с него. Слава да бъде името ти, каквото ти е съгрешавал, прости греховете. Почисти го всяка неправда. Милост, Господи, за целия този дом и за съпругата му и за майка му, смири се за тях и за целия им род. Сега те молим за тази, Господи, твоя рабиня, която има проблем и е на химиотерапия. Ние те молиме, Господи, ти си везде с Бог. Ти знаеш всичко. Ти знаеш, Господи, целият живот, от малко детенце до днес. Ти знаеш защо се разболява, на какво тази болест е последствие. Но също така и можеш да изцеляваш съвършено болни и страдащи хора. Затова те молим, Господи, да я помилваш, да я простиш греховете, да я поръстиш твоята кръв, да я очистиш от всяка неправда, да покриеш наследената обремененост, да изгориш демоничната връзка и този демон на ръка да изчезне в името на Исус и тя да бъде възстановена и изцелена, за да се върне жива и здрава България! Господи, помилвай я! Амин! В края на молитвата за брат Коста виждам един черен триъгълник, е така подпрян на една от страните си, равностранен триъгълник. Е така подпрян и около него някакви кълба, като мъгла, светла мъгла, около този черен триъгълник. А за... Ви се, Коста, има ли друго учение, бе, тази мъгла? Коста, да не си
ти се забъркал там по Германия с теки. И ако вижте... А за... Не, не. Това аз там подарох по принцип от една като 50 неща просто. Хода си, те се самолът, има... Има сега хода в една църква, те са малко по-такия... Като методисти са други. Може... Много няма така... Не говоря за всяка жълзи, но... На предишната църква беше свободна църква, да кажа, християнска. Приема, да, и ти могат се възможно е нещо, да не е нещо заради... Нали, там аз отивам заради пари, нали, отивам да, да спечелим то, спечелим, спечелим, то е зисна се накрая... Да потеглиш право, ще танто за шокури. Да, само дет ма няма да откъсне, че за това. За болната жена... Да? Една халка с два ключа, един доста голям ключ, такъв по, от тия секрети, такъв и най железни. Ключ, един мъничък като за куфар. Да. Два ключа на една халка. Един е много малък, другия е по-голям. Да не се е заклела нещо. Ви сега, казвам ви на последък, срещам Томер от сестрите, внимавайте какво говорите. Без да искам, някой път говорим нещо. И сме забравили, че сме го казали. И след това на нас ни се припомня от некъде, че ти каза ето какво. И ние скачаме и казваме, Бог ми е свидетел, че не съм го казал. И ако ти го казал, шамара ти си го. Абсолютно си го. Това аз ти казвам, ръцето, колко употребяваше, когато се молеше в това чухиро, се запалваше сърце. И те се скараха за някакви казани речени с Иван от Герман. Те се останам в средата на църквата, Бог ми е свидетел, че това аз не съм им казал и умер. Има две неща, които това не може Бог да бъде свидетел на лъжа. Запомнете това. Некой човек си лъже нещо и Бог му е свидетел. Нема да ти бъде свидетел, шамара е сигурен. И е възможно тя да е казала такова нещо и да се заключи. И да се е вързал. По-добре кажи, не знам, забравил съм, може да съм го казал. Ама, дигаш се ръце и да се къси и да викаш Бог ми изведа страх. Страх. Може ли да се казвам нещо? Кажи. Сега преди малко говорих с Лоси и ми казва, че вече ми държа психически и он към много я е и иска да помагам от нея. Ще се помолим за Лоси. А за Роси или за Йонка? За Роси. Вече ми издържа психически. Това преди малко ми оказа. Те са майки да се трябва. Какво да правиш? Господи, молим ти за Росица и Йонка. Майки да се трябва. Помогни дъщерята да се покорява на майка си. Защото знаем, че онзи, който ви служа баща си и майка си, няма да бъде благословен. Защото има заповед. Почити баща си и майка си, да бъдеш благословен, да ти бъде добре на земята и да живееш долу на земята. А ето, те си карат двете. Знаем ли кой е виновен. Но те молим за подкрепа за Русица. Подкрепи я, Господи. Подкрепи я да устои в тая война и в тая борба. Помогни на Йонка и разбързи, т.е. дявол, който я върти и я разиграва, да се свести и да се опомни. Защото сама не може да се разбързи, но ти можеш да я отрудиш. Помилвай Йонка, помилвай и Русица. Амин. Амин. На свидание я виждам в скута на Исус Христос в светли дрехи. Исус дълга роба. Скутам, а за него се казва, слушай Божието водител. Петре, да. За сестра, да, и може. За Йонка и за Русица, една брадва, която е насочена към дръвника. Първа да удря дръвника. Може да излезе като клеветали, като клюкали, като какво ли, преди няколко месеца. Аз сънувах Йонка на Плиска, че е положена в
преди огревален ковчег и е затрупана с цветя. И сега стават проблеми там в това семейство. Дяди слуша майките. Попитаме да отиде ли есента на море. Напита Бог. И Бог каза да не отива, но тя отиде. И аз се видях, че слиза по едни стъли, едно второ стъпало и падна в морето и потъли се отдър. И сега, ако обича се страба и да каже пътяхова е. Работата е сериозна. Ние си играем с огъня. Нема да слушат, нема това, не мога. Питате ме Господ да каже какво. И Бог каза и ти правиш обратното. И кво е това? Знаете ли кое? Магиосници. Непослушането е равно на магиосници. Не ме питайте. По-добре. Отколкото ми питате, Бог каже това да направи, той прави обратно. Кажи сега ти. Аз вънувах една вечер, тук съвсем скоро беше, не знаех какъв случай за Йонка, за майка и какво става, но аз се сънувам, че сме за две рани седнали в една стая и пред нас има една маса, на която е положен човек, покрито с платно. И тук има така малко като бръчки, направени от самото платно, и аз поглеждам, младо момиче се гледа Йонка с една хубава коса, гола отдолу, покрита с платното, обаче забелязвам очите и леко притворени и на устните усмивка. И така както съм се нанесли реалните племя, кой знае Господ какво ли е показал, вече умирайки, тя да се усмихне. И в следващия момент, както я гледам, такава бяла, не е пожълтяла, не както врязали, изведнъж виждам на лявата страна, леко тялото като чип се е изместило към ръба на тази маса. И аз искам, Лелянин, тя ще дем да се обърне да падне, как ще дигне ми е после. И в един момент пак така се заглеждам в лицето й, че шапка се отмахна така някъде до тук. И тя полека така се отвори очите, полека почна да се движи. И изведнъж махна за шапка, като го махна тя гола отдолу. И от към страната на краката скочи брада някакво на метало и кукна навънка. И аз се намирам изведнъж навънка, магирам навънка, хора и познати, и непознати, мъже, жени, много народ. И то стана голяма суматоха. Те тръгнали едва мен за погребението, сега изведнъж нещо става и стана на бъркотия. И изведнъж виждам някои донесаха, всички имате тук компютри на телефоните, като ми пишете нещо да се изкрие, как се получава едно поща и така ще ми донесе. Е, такова нещо, и го виждам така пред мен, така толкова високо поща. И така ми в ума хванаха я, и я сложиха в кошчето. И аз си казвам, как може такова голяма жена, тя знам, че е дъчка, ще се бърка в това, обаче това видях в кошчето. И се събудих. Ама много народ. И... не знам какво и после това съм бърка. Казвам ми тия работа, за да се молите в личните си молитви. Йонка, Роси, молете си тая нощ, е Рождество Христово. Господ, хванаха я. Старая се лукавите да я пленат там и да я унищожат. А може и физически да се отиде. Може и физически да стане. За тех две телевизионни антени, като отзад, като ефектор, като... не са сателитно служени на земята, така се престосва. За да, майка и дъщеря. За майка и дъщеря. Аз ли казах? Кажи. Ами черен чершак на двете, който се скъса на двете средата. След това един змей. Няма двете се така разперва. Моля ви се, във вашите лични молитви, помолете се тая нощ за Йонка. А опитва се да я пленат. Нема, тя се е влюбила в един арабин, той е вярваш, католик е. Не е арабин, а такъв египтен. И той дойде при мен. Лошо говори Бога. Ти казва, молете се на Бога. Ако Бог каже, че Йонка ще бъде нещастна с мене, аз ще изчезна от България. Аз ще се махна. Но ако Бог иска да се ожена за нея, да се ожена. И днеска пътувахме в метропо. И той изведнъж дойде при мен. Така изтупал се с едно манто, с една кърпичка тук на джобчето. И казва,
Бог каза ли нещо? Викам още нищо, не имам нищо. Когато, ако ми се каже нещо, ще ти кажа. Възможно е. Възможно е млад човек, млада момиче да се харесат, да се обичат, да се оженят. Не е против това Господ. Обаче не знаем дали не е това пренихане. Лукав иска да я пари по никакъв начин. И това в кощето, където е също. А това коще да бъде свързано от църквата и да прече. Да, аз се видях. Обеща. Идаме вторник, идвам във вторник, там да се молите за мен. Защо не дойде? Не ми не знам. Ама аз се салатих по телефона, не говорим с нея сутрата. Още като ти казах. Да, и аз си казах да го казах. Казах, го лично и го казах. Нема да се, да кажем, еми да прави моите. Моля ви се, молете се, все едно е ваше дете. Все едно е ваша дъщеря. Молете се за нея, Господ да подеси. Той е по-силен от тия. Може да се направи нещо, за един ваш тия арабита. Ще викам я вързано, за да те има едно наказание, след коня влача директно. А, да. Е точно така, я виждам вързано, за да те и я дърпа. Но коня не го виждам. Въжето виждам как се движи и тя се вържа. Хайде, хайде, се помолиме. Господи, молиме те, развържи Йонка. Освободи, а ако се е вързали мъжгостници, гадатели, брачки, чародей, разруши делата им, Господи. Разчупи великите им. И тя да се види свободна, освободена. Господи, помилвай. Сила дай за развързване и освобождаване на Йонка. Молиме ти за тази сестра, ти знаеш проблема. Помилвай я, учите, Господи, учите, учите, помилвай я. Прости греховете и церител. Слава да бъде ви. Твоите ръце я предаваме и те молиме ти да я водиш, да я носиш за пълна победа. Амин. Ръце ти покрът. Абе, къде антитела, бе? Ей, докторе, има ли антитела? В ръцете има лава. Не, не, не. Може да има автоимунно. Враже, лукави, напусти в името ни Исус, отиди ли там, където Бог ти определил място? Напускай тяло, той е излизай, в името ни Исус напусти, напусти ръцете и напусти пръстите. Амин. Виждам една регина, нимска нормална. Нормална? Една регина. Не, да. Да. А за тази жена? Може. За тази жена? Ей, така, вижте, да живе, нека трябва да се молиме. Много жени са сърцето вече. Това е Чернобил. Моля? Чернобил. Чернобил? Да. Лекарите казват, че това е на стреса. Всичко Чернобил. Господи, молиме се на тази жена. Миомич, всичко. Има проблем сърцетовито с леда. Ние се молите, Господи, да се смилиш за нея, да нормализираш обмяната на веществата. Помилвай я, прости греховете и целител. И сине Давидов, помилвай я, слава да бъде. Който да се остави. Амин. Виждам една самолетна половина, която ви е спаси оборот. Започвам да се върти. А тази жена, виждам да пие чаши кафе. Пиеш ли кафе? Обаснати кафе пиеш.
Thank you.